19. Както повечето патологични личности, обратна черта звезда Андрю Макинтуш не се притеснявал дали казва истината или лъже, така че бил невероятно убедителен. Така той развълнувал вдовицата Онасис и Рудолф Нореев, които поискали от Боби Кинг да им даде повече информация за най-голямото пътешествие сред природата през 20 век. И той им я доставил със специален пратеник още на идната сутрин. По една случайност, същата вечер в образователната програма щяло да се излъчи предаване за живота на синеногите рибояди от архипелага. Кинг пратил и бележка, за да уведоми двамата, ако поискат, да го гледат. По-късно тези птици изиграли решаваща роля за оцеляването на малката човешка колония от Санта Росалия. Само защото птиците били глупави и не успели да проумеят, че човешките същества са опасни, първите заселници не умрели от глад. Гвоздеят на предаването, както и гвоздеят на уроците, изнасяни за островите от Мери Хепбърн в гимназията на Илиям, бил филмов материал за брачните танци на синеногите рибояди. Танците представлявали следното. Върху застиналата лава се виждала двойка от тези сравнително големи морски птици. Те били с размерите на безкрилите корморани и също имали дълги гъвкави като шии и клюнове като риболовни копия но рибоядите не се били отказали от летенето и имали големи, силни криле. Краката и ципите между пръстите им изглеждали направени от ярко син каучук. Ловели риба, като се спускали от небето. Риба! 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 Птиците си приличали като две капки вода, макар че едната била мъжка, а другата женска. Всяка стояла, сякаш имала собствена цел и ни най-малко не се интересувала от съседката си, макар че и двете нямали работа върху лавата, понеже не се хранели нито с насекоми, нито с семена. Не търсили и материал за гнезда, тъй като още не му било дошло времето. Мъжкият трибоят спрял да върши, каквото вършил, а той не вършил нищо и явно забелязал женската. Отместил погледа си, после отново го вперил в нея, без да се помръдва и без да издава звук. И двете птици не били безгласни, но на този етап от брачната игра мълчали. Женската зяпала насам натам, докато погледът и случайно не попаднал върху мъжкия. Намирали се горе-долу на 5 метра, разстояние един от друг. Когато Мери прожектирала филма в училище, точно в този миг казвала, сякаш говорила от името на женската. Какво по дяволите иска този непознат от мене? Виж ти, Ама че работа! Чудно нещо! Мъжкият рибоят повдигал единия си крак, и ходилото се разпервало във въздуха, като книжно ветрило. Мери Хепбърн, отново в ролята на женската, казвала: Това пък какво е? Чудо на чудесата, да не си мисли, че само той на тия острови има сини крака. Мъжкият отново стъпвал на два крака и вдигал втория си крак, като така се премествал с една стъпка по-близо до женската. Сетне отново и показвал първия си крак, последван от втория, и я гледал право в очите. Мери казвала от нейно име. Я да се махам от тук. Но женската не се махала. Изглеждала като залепнала за лавата, докато мъжкият ти показвал то единия, то другия си крак и непрекъснато се приближавал. После женската също вдигала единия си син крак и Мери се обаждала. Въобразяваш си, че имаш много красиви крака. Така ли? Я погледни моя крак. Това се казва красота. А и втори красив крак имам и женската бавно пристъпвала от крак на крак, за да се приближи с една стъпка към мъжкия. В този миг Мери млъквала. Край на антропоморфните шеги. Сега птиците сами трябвало да изиграят представлението. Те се приближавали една към друга все така сериозно и важно. Никоя не бързала, никоя не се бавела, докато накрая и двете заставали гръд до гръд и крак до крак. Учениците Филиям не очаквали да видят как се съвокупяват птиците. Филмът им бил известен, понеже Мери го прожектирала от години в началото на май като учебно празненство в чест на пролета. И всички знаели, че няма да видят съвокупяването. Работата е там, че онова, което птиците правили пред камерата, било изключително еротично. Застанали гръд до гръд и крак до крак, те опъвали като колове гъвкавите си шии и до край навеждали назад глави, допирали под брадието и гърлата си. Превръщали се в кула в слята островърха постройка, опряна на четири сини крака. Така отпразнували тържествено брака си. Нямало свидетели, нямало други рибояди, които да се зарадват, че са подходяща двойка и че танцуват толкова хубаво. Във филма, прожектиран от Мери Хекбърн в училище, същият, който според Боби Кинг, ще ли да харесат госпожа Онасис и Рудолф Нореев, ако го гледали по образователния канал, единствените свидетели били членовете на снимачния екип, притежаващи големи мозъци. Названието на филма било насочени към небето, понеже учените с големите мозъци нарекли така мига, когато клюновете на двете птици се изпъвали в посока, противоположна на земното притегляне. А госпожа Онасис толкова се развълнувала от филма, че на другата сутрин накарала секретарката си да се обади на Боби Кинг – и да попита дали още е възможно да се запазят два апартамента на главната палуба на Бая де Дарвин за най Голямото пътешествие сред природата през 20 век. 20. Учениците, които написвали есе или малко стихотворение за този брачен танц, получавали специална похвала от Мери Хекбърн. Поне половината от тях съчинявали нещо, а половината от тази половина възприемали танца като доказателство, че птиците възхваляват Бога останалите пишели какво ли не. Един ученик донесъл стихотворение, което Мери Хепбърн не забравила до края на дните си и го вложила в Мандаракс. Ученикът се казвал Ноубъл Клагът и загинал във Виетнамската война, но стихотворението му останало в Мандаракс, заедно с произведения от най-великите писатели, живели на земята. Ето какво написал Клагът. Разбира се, че те обичам. Защо да нямаме дете? То ще говори като нас, когато порасте. Разбира се, че те обичам. Защо да нямаме дете? То ще говори като нас, когато порасте. Разбира се, че те обичам. Защо да нямаме дете? То ще говори като нас, когато порасте и така нататък. Ноубъл Клагът 1947-1966 имало ученици, които искали разрешение да пишат за някоя друга от галапагоските твари, и като добра учителка Мери естествено им го позволявала любимата альтернатива били тормозещите рибоядите грабливи едри птици, наречени фрегати. Тези събратя на Джеймс, Уейт от пернатото царство се хранели с рибата, уловена от синеногите рибояди, и строели гнезда с материал, откраднат от техните гнезда. Винаги се намирал някой, на когото това се виждало забавно, и този ученик непременно бил от мъжки пол още един уникален физически белег на мъжките фрегати, задължително привличал вниманието на незрелите мъжки човешки индивиди, защото приличал на ерекцията на собствените им полови органи. В размножителния период, всяка мъжка птица се опитвала да привлече вниманието на женската, като издувала като балон ярко-червената кожа на гушата си. През размножителния период, един птичи пазар, погледнат от въздуха, приличал на голямо празненство за човешки деца, където всяко дете има червен балон. Островите били плътно покрити от мъжките птици, наклонили назад глави и издули до пръсване препоръчващите ги за съпрузи гуши, докато женските кръжали в небето. После, една по една женските се спускали надолу, избрали някои от червените балони. Винаги след като Мери Хекбърн прожектирала филма за фрегатите, щом вдигнали шторите и запалили лампите, отново някой ученик, а не ученичка, понякога с клиничен интерес – друг път с насмешка или пък с горчивина, непременно задавал един въпрос, криеш, омраза и страх от жените. А женските винаги ли гледат да изберат най-големите балони? Мери имала готов отговор, неизменен и повтарящ се дума по дума, сякаш бил цитат, изписан от Мандаракс. За да узнаем дали е така, би трябвало да интервюираме женските, а доколкото ми е известно, до сега това не било правено. Някои хора обаче са посветили живота си да изучават фрегатите и според тях женските всъщност избират онези червени балони, които бележат най-добрите места за гнездене. Разбирате, че след като целта е да се оцелее, това изглежда смислено. Този въпрос ни връща към истински загадъчното таинство на брачния танц, изпълняван от синеногите рибояди защото той изглежда няма никаква връзка с оцеляването на поколенията, с гнезденето или с храненето. С какво може да е свързан тогава? Бихме ли се осмелили да наречем това религия? Или, ако не ни достигне смелост, да го определим като изкуство? Искам да чуя мнението ви. Брачният танц на синеногите Рибояди, който госпожа Онасис внезапно пожелала да наблюдава лично, не се е променил ни на йота през изминалите милион години а и птиците продължават да не се страхуват от нищо. Те също така не са развили никаква склонност да се откажат от полетите и да се превърнат в подводници. Що се отнася до смисъла на брачния танц, изпълняван от синеногите рибояди, тези птици са като огромни молекули с ярко сини крака и в случая нямат избор. Природата им ги задължава да танцуват точно по този начин. И човешките същества са били молекули, способни да изпълняват множество най-различни танци, или да отказват изобщо да танцуват, в зависимост от желанието си. Майка ми умееше да танцува валс, танго, румба, чарлстон, линди хоп, джигърбък, ватоси и туист. Баща ми отказваше да танцува, понеже това бе негово право. 21. Щом госпожа Онаси сказала, че иска да замине на най-голямото пътешествие сред природата през 20 век – Желаящите да се присъединят станали толкова много, че Рой и Мери Хекбърн били почти напълно забравени с жалката им малка каюта под ватерлинията. Към края на март Кинг вече съставил списък на пътниците, оглавен от госпожа Онасис, следвано от имена, знаменити почти колкото нейното. Доктор Хенри Кисинджер, Мик Джагър, Палома Пикасо, Уилям Р. Бъкли Младши и естествено, обратна черта звезда Андрю Макинтош, Рудолф Нореев, Уолтер Кронкайт и така нататък. Обратна черта звезда Дзенджи Хирогучи, пътуващ под името Дзенджи Кент Забуро, в отпечатаната брошура бил описан като световно известен експерт по животински болести, за да бъде до някъде в съответствие с останалите пътници. Две имена от деликатност останали извън списъка, за да не се повдигат неудобни въпроси, кои хора се крият зад тях, Понеже зад тях всъщност не се криел никой. Имената на Рой и Мери Хепбърн с жалката им Малка каюта под терлинията. После този леко фризиран списък се превърнал в официален документ. Затова, когато през май самолетната компания Екваториана била телеграми до всички участници с съобщението, че ще има специален нощен полет за онези, намиращи се в Нью Йорк вечерта преди отплаването на Бая Де Дарвин, Мери Хепбърн не била сред уведомените за пътниците, където и да се намират, ще ли да бъдат изпращани лимузини, за да ги откарат до летището. Всяка самолетна седалка можела да се превръща в легло, а в туристическата класа седалките били заменени с кабаретни масички и дансинг, където група от еквадорския балет «Фолклорико» щяла да изпълни типичните танци на различни индиански племена включително и танца с огън на загадъчните канкабони. Ще ли да поднасят отбрани ястия и вина? достойни за най-известните френски ресторанти. Всички тези услуги били безплатни, но Рой и Мери Хепбърн изобщо не узнали това. Да, за разлика от останалите, те също така не получили през месец юни писмо от доктор Хосе Сеполведа Дела Мадрид, президента на Еквадор, канещ ги на официална закуска в тях на чест в хотел Елдорадо, последвано от шествие, в което те ще се возят в теглени от коне, украсени с цветя карети от хотела до пристанището, където ще се качат на кораба. Мери не получила телеграмата, изпратена до всички от Кинг на 1 ноември, в която се споменавало, че буреносните облаци на економическия хоризонт са доста тревожни. Економиката на Еквадор, обаче, оставала стабилна, така че нямало причини за безпокойство и Бая де Дарвин щял да отплава по разписание. Онова, което липсвало в писмото, макар че Кинг го знаел, било че списъкът на пътуващите се смалил точно наполовина поради откази, получени от поданиците на почти всички държави в него, с изключение на САЩ и Япония. Така че онези, които все още искали да участват, ще ли да използват специалния полет от Нью Йорк? В момента секретарката на Кинг влязла в неговия кабинет, за да го уведоми за току, що чутото съобщение по радиото. Държавният департамент съветвал американските граждани за сега да не предприемат пътувания до Еквадор. Толкова за делото, което Кинг смятал за най-добре свършената през живота си работа. Без да разбира нищо от корабостроене, той направил въпросния кораб по-привлекателен, като убедил собствениците да го нарекат не Антонио Хосе де Сукре, както искали те, а Бая де Дарвин, и така превърнал едно обикновено двуседмично плаване до островите и обратно в най-голямото пътешествие сред природата през 20 век. Как се умял Кинг да сътвори такова чудо, като винаги наричал плаването не другояче, а най-голямото пътешествие сред природата през 20 век. Ако сега, както изглеждало неизбежно на Кинг, Б.Д. Дарвин не отплава на следващия ден по пладне, някои странични последствия от кампанията ще ли да се запазят? Кинг значително бил просветил хората по отношение на естествената история, с разгласяване на чудесата, които ще ли да видят госпожа Онасис, доктор Кисинджър. Мик Джагър и така нататък. Бил създал и две нови знаменитости. Робер Пепин, майстор готвачът, обявен за най-големия готвач на Франция, след като Кинг го наел за пътешествието. И фон Клайст, капитанът на Бая де Дарвин, който с големия си нос и излъчването, дължащо се на скриваната от суета невероятна лична трагедия, се проявил като първокласен комедиен актьор в телевизионните предавания. В документацията си Кинг. Пазел запис за участието на капитана в предаването всяка вечер, заедно с телевизионната звезда Джони Карсън. И в това предаване, както и във всички останали, капитанът изглеждал зашеметяващо, облечен в бялата си униформа с златна украса, която му се полагала в качеството на адмирал от запаса на еквадорската флота. Текстът бървял както следва. Карсън, фон Клайст, нещо не ми звучи като типично южноамериканско име. Капитанът. Това е едно от най-разпространените инкски имена, както Смит и Джонс в английския. Чели сте описанията как испанските изследователи разрушават империята на инките, понеже не е била християнска. Карсън. Да, капитанът. Предполагам, че сте ги чели. Карсън. Държа ги на нощната си масичка, редом секстаза и аз. Автобиографията на Хеди Ламар. Капитанът. Тогава значи знаете, че всеки трети индианец. Изгорен като еретик, се е казвал Фон Клайст. Карсън. А колко е голяма еквадорската флота? Капитанът. Състои се от четири подводници. Те непрекъснато са потопени и не излизат на повърхността. Карсън. Никога ли? Капитанът. Не са се показвали от години. Карсън. Но поддържат радиовръзка, нали? Капитанът. Не. Поддържат радиомълчание. Хрумването си е тяхно. Бихме се радвали да получим вести от тях но те предпочитат радиомълчанието. Карсън. А защо стоят потопени толкова дълго? Капитанът. Трябва да запитате тях. Нали знаете, Еквадор е демокрация. Дори ние, служителите във флотата, разполагаме с доста голяма географска ширина, за да правим или да не правим нещо. Карсън. Някои хора смятат, че Хитлер е още жив и се намира в Южна Америка. Смятате ли, че това е възможно? Капитанът. Познавам хора в Еквадор, които с удоволствие биха го поканили на вечеря. Карсън. Симпатизанти на нацистите. Капитанът. Знам ли? Предполагам, че е възможно. Карсън. След като с удоволствие биха поканили Хитлер на вечеря. Капитанът. Възможно е те да са канибали. Имам предвид канкабоните. Те с удоволствие биха поканили всеки, за да вечерят с него. Те са, как се казваше на английски? На езика ми е Карсън да оставим това. Капитанът. Те се, те са, Канкабоните са. Карсън. Спокойно, не се притеснявайте. Капитанът. Аха, да, те са аполитични. Това беше думата. Кангабоните са аполитични. Карсън. Но са поданици на Еквадор, нали? Капитанът. Да, разбира се. Казах ви, че Еквадор е демокрация. Един канибал, един глас. Карсън. Има един въпрос, който няколко дами ме помолиха да ви задам, но може би е прекадено личен. Капитанът, защо очарователен красавец, като мене не е вкусил от радостите на брака? Карсън. И аз имам определен опит в тази област, както знаете, или може би както не знаете. Капитанът, не би било честно спрямо съответната дама. Карсън. Е, нещата стават прекалено лични. Хайде да поговорим за синеногите рибояди, може би е време да покажем донесения от вас филм. Капитанът, не, не. Няма нищо против да обсъдим провала ми като кандидат за брак. Не би било честно от моя страна да се оженя, понеже всеки миг може ме назначат за командир на подводница. Карсън. Тогава ще се наложи да потънете и вече да не излезете на повърхността. Капитанът, такава е традицията. Въздишката на Кинг нямала край. Списъкът на пътниците бил върху бюрото му, половината имена в него задраскани, мексиканци и аржентинци, италианци и филипинци, и така нататък, хора, които имали глупостта да съхраняват богатството си в съответните национални валути. Останалите, с изключение на вече пристигналите в Гоякил Шестима, се намирали в района на Нью Йорк и лесно може ли да се открият по телефона. Струва ми се, че е време да се обаждаме, казал Кинг на секретарката си. Тя предложила услугите си. Не, ще се обаждам аз, рекал Кинг. Смятал, че това е негово задължение. Убедил лично тези знаменитости да се запишат, ухажвал по-влиятелните от тях, към които може ли да проявяват интерес мас-медиите, както би ги ухажвал любовник. Затова сега решил да им съобщи лично лошата вест, както би поступил един загрижен любовник. Поне нямало да му е трудно да ги открие. Били 42-ма на брой, заедно с съпрузите, съпругите или придружителите си, незначителни хорица, и сами си организирали няколко вечерни празненства, старателно отразени в клюкарските рубрики, за да преживеят приятно часовете до идването на лимузините, които удобно и безшумно ще ги откарат до международното летище Кенеди за специалния гоякелски полет на Екваториана в 10 часа. Поне не се налагало да обсъжда с тях връщането на пари. До тук пътуването не им струвало нищо, а вече били получили като подарък еднакви куфари и чанти за ръчен багаж както и панамени шапки. Тогава за тъжно развеселяване на себе си и секретарката си Кинг направил шегата с препарираната морска игуана. Хванал я, сложил я до ухото си като телефонна слушалка и казал «Госпожа у нас Ислие, за съжаление трябва да ви съобщя нещо, което ще ви разочарова». Оказа се, че няма да видите брачния танц на синеногите рибояди. Телефонните обаждания на Кинг, с които поднасил извинения, били галантна формалност. Никой вече не очаквал да вземе самолета в 10 часа. По стечение на обстоятелствата, обратна черта, звезда Андрю Макинтош, обратна черта, звезда Дзенджи Хирогучи и обратна черта, звезда Зигфрид, братът на капитана. До 10 часа същата вечер ще ли да бъдат мъртви и така да приключат краткото си пътуване през синия тунел до отвъдния свят. Всички хора от списъка, с които разговарял Кинг... Вече имали планове за следващите две седмици. Много от тях се готвели да карат ски в сигурните граници на Съединените щати. На едно от вечерните празненства шестима от участниците всички решили да заминат за Финикс, щата Аризона, където в една ферма имало процедури за отслабване, заедно с тенис. Последният разговор, проведен от Кинг преди да напусне кабинета си, бил с човек, който му станал много близък приятел през последните 10 месеца. Доктор Теодоро Доносо, поет и лекар от Кито, посланник на Еквадор в САЩ. Доносо бил завършил Харвард и други еквадорци, с които общувал Кинг, били получили образование в Штатите. Адолф фон Клайст, капитанът на Баия де Дарвин, бил завършил Американската военноморска академия в Анаполис. Обратна черта звезда Зигфрид, братът на капитана, бил учил в хотелиерската школа Кормел и Итака, щата Нью-Йорк. В посолството явно имало бурно веселие, така че доктор Доносо не затворил вратата. Кинг чувал страхотен шум. «Какво празнуват тия хора?» – попитал Кинг. «Това е фолклорният балет», – обяснил посланикът. «Репетират танца с огън на канкабоните. Не знаят ли, че плаването се отлага?» – попитал Кинг. Оказало се, че знаели, но възнамерявали да останат в щатите и да спечелят малко долари за семействата си в Еквадор като изпълняват в нощни барове и театри танца, който Боби Кинг направил толкова известен с рекламите си танца с огън на канка боните. Има ли истински канка бони в трупата? Поинтересувал се Кинг. Според мене, истински канка бони изобщо няма, отговорил посланикът. Той всъщност бил съчинил стихотворение от 26 строфи, наречено последният канка боно, в което описвал унищожаването на малкото племе от еквадорските гори. В началото му имало 11 канкабони. В края му останал само един. И той никак не се чувствал добре. Стихотворението обаче представлявало литературно упражнение, защото поетът, както и повечето еквадорци, не бил виждал жив канкабоно. Чул, че племето е намаляло до 14 души, така че унищожаването му от настъпващата цивилизация изглеждало неизбежно. При което жестоко се лъжал понеже за по-малко от век в кръвта на всяко човешко същество на Земята щяла да преобладава кръвта на канкабоните, с малко добавка от фон Клайст и хирогучи. И този изумителен обрат на събитията се дължал в голяма степен на едната от двете абсолютно незначителни личности от първоначалния списък на участниците в най-голямото пътешествие сред природата през 20 век – на Мери Хекбърн. Втората незначителна личност е съпруга ти – който всъщност изиграл решителна роля в оформянето на човешките съдбини, когато Наел изправен пред собствената си кончина, ефтината малка каюта под два линията. 22-Меко казано, посланик Доносо прибързал с написването на 20-те и 6 джалейни строфи за последни Канкабоно. Трябвало е по-скоро да лее сълзи върху хартия за последния обитател на северноамериканския континент, за последния Европеец, последния Африканец, последния азиатец и така нататък. Доносо обаче, поне отгатнал какво щяло да се случи с морала на еквадорците в следващите няколко часа, защото казал по телефона на Боби Кинг, когато се разчуе, че в крайна сметка госпожа Онасис няма да пристигне, ще настъпи бъркотия. Само за месец всичко се промени много, рекал Кинг. Най-голямото пътешествие сред природата през 20 век беше само едно от нещата, очаквани с нетърпение от еквадорците. А сега е единственото очаквано нещо. Все едно, че сме приготвили пунш с шампанско в голяма кристална купа, подхвърлил Доносо. И само за една нощ купата се е превърнала в ръждива кофа с нитроглицерин. Той казал също, че най-голямото пътешествие сред природата през 20 век поне било отложило с една-две седмици изправенето на Еквадор пред неразрешими економически проблеми. Правителствата на Колумбия на Север. И на Перу на юг вече били свалени и заместени с военни диктатури. Всъщност, за да отклонят големите мозъци на хората от грижите им, новите водачи на Перу се готвели всеки миг да обявят война на Еквадор. Ако госпожа Унаси замине, продължил Доносо, хората ще я посрещнат като спасител, като творец на чудеса. Ще очакват да привлече натоварени с храна кораби в Гуаякил и американски бомбардировачи, хвърлящи с парашути зърнени храни. Мляко и пресни плодове за децата. Налага се да кажа, че в днешно време, щом стане на 9 месеца, никой не очаква избавление от никъде. Толкова продължава човешкото детство в наши дни. Самият аз бях избавен от възможността да постъпвам глупаво и да проявявам небрежност до 10 годишната си възраст, когато майка ми напусна семейството. След това започнах сам да се грижа за себе си. А Мери Хепбърн спряла да зависи от родителите си едва на 22 годишна възраст, когато получила научна степен. Родителите на Адолф фон Клайст, капитана на Бая де Дарвин, редовно плащали гаранция, когато той бивал задържан за комарджийски дългове, шофиране в пияно състояние, обида на длъжностни лица, съпротива при арестуване, хулигански постъпки и така нататък чак до 26-та му година, когато баща му бил повален от хореята на Хантингтън и убил майка му. Едва тогава Адолф започнал да се чувства отговорен за грешките си. Едно време детството продължавало толкова дълго, че не е чудно, дето много хора през целия си живот вярвали, дори след смъртта на родителите си, че някой се грижи за тях, Господ, определен светия или ангел-хранител, звездите или нещо друго. Сега хората не страдат от такива иллюзии. Те отрано научават какво представлява светът и рядко се случва възрастният индивид да не е виждал с очите си как някое невнимателно дете или невнимателен родител биват изяждани от кит, убиец или акула. Преди милион години водели разпалени спорове дали е редно хората да използват механични средства, за да пречат на спермата да опложда яйцеклетката или да махат оплодената яйцеклетка от отробата, за да може броят на хората да не надхвърля хранителните запаси. В наше време този проблем е решен без да се налагат противоестествени действия. Китовете убийци и акулите поддържат човешката популация в разумни и управляеми рамки и никой не гладува. В гимназията на Илнъм Мери Хепбърн преподавала не само обща биология, но и курс по човешка сексология това е принуждавало да описва различните средства за предпазване от бременност, които самата тя никога не била използвала, понеже нямала друг любовник освен съпруга си. А двамата с Рой от самото начало искали да имат деца. Тя, която не успяла да забремене, независимо от дългите години на задълбочено сексуално общуване с Рой, трябвало да предупреждава учениците си, че човешкото същество от женски пол много лесно може да забременее и от най-беглия Незначителен и външно съвсем несъществен контакт с индивида от мъжки пол. И след като преподавала няколко години, повечето разказани от нея поучителни истории вече се отнасяли до ученици от Илиамската гимназия, които тя лично познавала. Почти не минавал срок без в гимназията да има поне един случай на нежелана бременност. А през паметния пролетен срок на 1981 г случаите били 6. Вярно, че повече от половината деца, които ще ли да имат деца, говорили за истинска любов между себе си и този, с когото се били съвокупили. Но другата половина деца се кълнели, независимо от опровергаващите ги доказателства, които могат да бъдат определени като необорими, че доколкото си спомняли, Никога не се били занимавали с нещо, което можело да доведе до раждането на дете. В края на паметния пролетен срок на 1981 година Мери казала на своя колешка: някои жени забременяват толкова лесно, колкото други настиват, и в това със сигурност се криела аналогия. И на стинките. И бебетата се причинявали от бацили, които предпочитали като размножителна среда му козната мембрана. След 10 години на остров Санта, Росалия мери, Хекбърн лично се уверила колко лесно едно девствено момиче можело да забременее посредством семето на мъж, който търсел единствено сексуално облегчение и мери, дори не му харесвала. 23. И така, без да имам представа, че капитан Адолф фон Клайст ще стане родоначалник на цялото човечество. Аз влязох в главата му, когато той пътуваше с такси от Международното летище Гуаякил към Бая Де Дарвин. Не знаех, че постечение на обстоятелствата, човечеството ще се смали до една точица, и после отново постечение на обстоятелствата, ще получи възможността да се разшири. Смятах, че хаосът, включващ милиони хора с големи мозъци, които се бъхтят насам, натам и навсякъде, и непрекъснато се размножават. Ще продължи до безкрай. Не ми се виждаше вероятно индивидът да е от значение в тази безразборна бъркотия. Избрах главата на капитана за превозно средство, все едно, че пуснах монета в някой от автоматите на огромно казино и мигновено улучих голямата печалба. Ако капитанът ме привлече с нещо, това беше униформата му. Бяла, със златни окраси, униформата на адмирал от запаса. Самият аз бях редник, затова ми беше любопитно как изглежда светът през очите на човек с висок военен чин и високо обществено положение. Бях озадачен, когато открих, че големият мозък на капитана мисли за метеорити. По това време често правех така. Близах в главата на някого в момент, който ми се струваше особено интересен, но откривах, че големият мозък на човека си мисли за неща, които изобщо нямат връзка с дадения проблем. Ето какво беше положението с капитана и метеоритите. Капитанът не обръщал много внимание на повечето инструктори във Военноморската академия на САЩ и завършил последен по успех в класа. Всъщност, дори ще ли да го изключат за измама при изпита по небесна навигация, но родителите му се намесили чрез дипломатическите канали. Силно впечатление обаче му направила една лекция на тема метеорити. Инструкторът казал, че валежи от големи камъни, идващи от извънземното пространство, били нещо съвсем обичайно през различните ери и имали такива страхотни последствия, че е вероятно да са причинили изчезването на множество форми на живот, включително и на динозаврите. Казал също, че има основателни причини хората да очакват всеки миг появата на подобни планетни унищожители и че би следвало да създадат уред за разграничаването между вражески ракети и метеорити. В противен случай, напълно безсмисленият гняв от към извънземното пространство можел да стане причина за избухването на Третата световна война. Това апокалиптично предупреждение донема и къде подхождало на устройството, което имал мозъкът на капитана, още преди баща му да се разболее от Тъновата хорея. И той завинаги повярвал, че най-вероятният начин човечеството да бъде изтрито от лицето на земята е метеоритният дъжд. За капитана това бил много по-достоен, поетичен, и дори красив начин за смъртта на човечеството, отколкото Третата световна война. Когато опознах по-добре големия му мозък, аз разбрах, че имаше известна логика капитанът да си мисли за метеорити, докато гледаше Гояки обявеното там военно положение и гладните тълпи. Дори без ефектната гледка, представляваща метеоритния дъжд, за Гоякилци изглежда идваше краят на света. В известен смисъл, капитанът вече бил лучен от метеорит баща му убил майка му. За това усещането му, че животът е безсмислен кошмар, при който никой не гледа какво става и не го е грижа, всъщност ми беше съвсем познато. Така се чувствах, когато застрелях една баба във Виетнам, без зъба и прегърбена като Мери Хепбърн в края на живота си. Застрелях я, защото току-що беше убила с граната моя най-добър приятел и моя най-голям враг от взвода. Тази случка ме караше да съжалявам, че съм жив Завиждах на камъните. Бих предпочел да бъда камък в службата, изпълнявана от законите на природата. От летището капитанът потегли право за пристанището, без да спре в хотела за да види брат си. Беше пил шампанско по време на дългия полет от Нью Йорк и страшно го цепеше главата. Когато се качихме на борда на Бая Де Дарвин, стана ми ясно, че функциите му на капитан, както и функциите му на адмирал от запаса, са чисто представителни други щяха да поемат навигацията и техническите въпроси, да следят за дисциплината на екипажа и така нататък, докато той общува с изтънчените пътници. Той знаеше твърде малко за устройството на кораба, пък и не смяташе, че му е необходимо повече. И познанията му за Галапагоските острови бяха също така откъслечни. Като адмирал той направил предварително посещение на военноморската база на Балтра и на Дарвиновата изследователска станция на Санта Крус, като отново всъщност бил пътник на кораба, на който се водел командир. Но всички останали острови били за него тера инкогнита. По-скоро би могъл да се яви в ролята на водач по скипистите на Швейцария или по килимите на казиното в Монте Карло, или с конюшните, обслужващи хиподрумите на Палм Бич. И все пак, имало ли някакво значение на най-голямото пътешествие сред природата през 20 век, щяло да има водачи и лектори, обучавани в Дарвиновата изследователска станция. С научни степени в областта на естествените науки. Капитанът възнамерявал да ги слуша внимателно и да получи знания за островите заедно с останалите пътници. Като се возих в черепа на капитана, аз се надявах да открия какво значи да си главнокомандващ. Вместо това обаче научих какво е да си светска особа. Когато се качихме по трапа, бяхме обсипани с всички възможни военни почести. Но щом стъпихме на борда, нито офицерите, нито някой член на екипажа поиска от нас указания за каквото и да е, докато се подготвяше посрещането на госпожа Унасис и останалите пътници. Според капитана, корабът щеше да отплава на следващия ден. Не му беше съобщено за някаква промяна. И тъй като той се намираше в Еквадор само от час и все още бе заситен от хубавата нюйоркска йоркска храна, а главата го болеше от шампанско, те първа му предстоеше да проумее в каква ужасна беда е попаднал и той, и корабът му. Има още един човешки дефект, който все още не е оправен от закона за естествения подбор, когато стомасите на днешните хора са пълни. Те стават същите като прадедите си от преди милион години. Ако попаднат в ужасна беда, много бавно го осъзнават. И точно тогава, престават да бъдат на штрек за акулите и свирепите китове. Преди милион години това било особено трагичен недостатък, понеже хората, най-добре осведомени за състоянието на планетата, като например обратна черта звезда Андрю Макинтош, които били и богати, и с достатъчно власт, за да спрат прахосничеството и унищожението, по принцип се хранели добре. Що се отнася до тях – винаги всичко било наред. Независимо, че имали на разположение компютри, измервателни уреди, събирачи на данни, експертизи, информационни банки, библиотеки и капацитети по всевъзможни въпроси, слепите и глухи търбуси оставали последните съдници за важността на този или онзи проблем. Като, например, унищожаването на северноамериканските и европейските гори от киселинните дъждове. А ето и съветът, който давал и все още дава сития търбух, даден и от сития търбух на капитана, когато Ернандо Круз, първият помощник капитан на Бая де Дарвин, му казал, че нито един от водачите не се е явил, нито се е обадил, че до сега една трета от екипажа е дезертирала, защото моряците смятат, че е по-добре да се погрижат за семействата си. Спокойно, усмихвай се, не губи самообладание. Все някак нещата ще се оправят. 24. Мери Хекбърн видяла и оценила комичното участие на капитана в предаването «Всяка вечер», а после и в «Добро утро, Америка». В този смисъл, тя смятала, че го познава от преди големият и мозък да я накара да замине за Гоякил. Капитанът се появил във всяка вечер две седмици след смъртта на Рой и бил първият, който разсмял Мери с глас след тъжното събитие. Тя се намирала в гостната на своята малка къща, заобиколена от всякъде с празни, обявени за продан жилища, и чула собствения си смях, когато капитанът говорил за еквадорския подводен флот, който по традиция потъвал под водата и повече не се показвал. Тогава тя предположила, че фон Клайст много прилича на Рой и сигурно обича природата и техниката. Иначе защо ще го изберат за капитан на Баия де Дарвин? и големият им мозък я накарал да изрече на глас към образа на капитана върху електронно-лъчевата тръба, изпитвайки значително душевно притеснение, макар че нямало кой да я чуе. Случайно да искате да се ожените за мен. Впоследствие се оказало, че Мери разбира малко повече от техника, отколкото капитанът, просто защото била живяла с Рой. Например, след смъртта на Рой се оказало, че косачката е развалена. Мери успяла да смени свеща и тя проработила нещо, на което капитанът не бил способен. Тя също знаела много повече от него за островите. Именно Мери идентифицирала правилно острова, на който останали. А капитанът, като се мъчил да се опре на някои останки от самочувствието и авторитета си, заявил, че това е остров Рабида, което изобщо не било вярно, пък и самият той не бил виждал Рабида. Мери разпознала Санта Русалия по преобладаващия вид чинки, които живеели там. Тези безлични птичета, извънредно скучни за повечето туристи и за учениците на Мери, за Чарлз Дарвин били толкова интересни, колкото и големите сухоземни костенурки, синеногите рибояди, морските игуани и останалите тамошни твари. Работата е, че всички чинки много си приличали, но всъщност били разделени на 13 вида, а всеки вид използвал определена храна и собствен метод за доставене той. Чинките нямали близки роднини на южноамериканския континент, или където и да е. Техните прародители сигурно били пристигнали с ноевия ковчег или с растителен сал, понеже за една чинка било изключено да прелети хиляди километра през открития океан. На острова нямало кълвачи, но един от видовете чинки се хранели с типична за кълвачите храна. Ала понеже нямали силни клюнове, те захапвали стъпата си човчица клечица или бодил от кактус и изчувърквали насекомите от скривалищата им. Друг вид от чинките смучили кръв, преживявали, като кълвели дългата шия на някой нищо не подозиращ синенок рибоят, докато не избивали капчици кръв. Тогава птичките донасита си хапвали от чудесната храна. Човешките същества наричат този вид геоспиза дифицилис. Главното място за гнездене на тези странни чинки, тяхната райска градина, бил остров Санта Росалия. Мери сигурно нямало и да е чувала за този отдалечен от останалата част на архипелага и рядко посещаван остров, ако не били рояците Геоспиза Дифицилис. И положително нямало да говори толкова много за кръвопийците, ако това не били единствените чинки, към които учениците и все пак проявявали малко интерес. Макар, че била чудесна учителка, тя влизала в тона на учениците и описвала тези чинки като най-подходящите домашни питомци за граф Дракула. Тя знаела, че напълно измисленият граф, например, се струвал на учениците и много по-важен от Джордж Вашингтон, който само бил създал тяхната държава. При това учениците знаели много повече за Дракула, така че Мери продължавала шегата, като подхвърлила, че в крайна сметка Дракула можел и да не поиска да отглежда геоспиза Дифицилис, понеже, както тя казала, той бил от Трансилваниянсис, Изпял през деня, докато Геоспиза Дифицилис пели през нощта и тя завършвала престорено тъжно, затова може би най-подходящи питомци за граф Дракула си остават представителите на семейство Десмодонтидае, което е научното название на прилепите вампири. Накрая за капак на шегата Мери казвала: Ако попаднете на Санта Росалия и убиете представител на Геоспиза Дифицилис, какво следва да направите, за да сте сигурни, че няма да възкръсне? Отговорът и бил следният. Разбира се, трябва да го заровите на кръстопът с късо копие, пронизващо сърцето му за младия Чарлз, Дарвин обаче, най-забележителното за разните видове галапагоски чинки било, че те се стремели да се държат като голямото множество по-специализирани континентални птици. Той все още бил склонен да повярва, стига да му се сторило смислено, че всемогъщият бог е създал всички твари такива, Каквито Дарвин ги е видял при околосветското си пътуване. Но големият му мозък започнал да се чуди защо в случая с Галапагоските острови създателят отредил всичко, вършено от континенталните птици, на тези в много отношения лошо приспособени пернати. Ако създателят е смятал, че на островите трябва да има подобна на кълвач птица, какво му е попречило да създаде истински кълвач? Ако пък е смятал, че вампирът е добра идея, защо? За Бога. Не е отредил тези занимания на прилепите вампири, а не на чинките. Какви са тези чинки вампири? Мери поставяла пред учениците горепосочения интелектуален проблем и завършвала. А сега да чуя вашето мнение, моля. Когато за пръв път слязла на сушата, на черния връх, който Бая де Дарвин заобиколил, Мери се препънала. Спряла падането си по такъв начин, че ожулила кокалчетата на дясната си ръка събитието не й причинило болка. Тя набързо проверила колко е пострадала. Имало няколко дръскотини, по които избили капчици кръв. След което обаче една напълно безстрашна чинка, кацнала на пръста и мери, не се изненадала, понеже знаела много истории за чинки, кацащи по човешки глави и ръце, по чаши и така нататък. Като новопристигнала, тя решила да приеме с радост това приветствие и без да помръдва ръка, заговорила мило на птичката и коя от 13-те вида чинки си ти, птичката сякаш разбрала въпроса и се представила, като започнала да поглъща червените капчици от разранените кокълчета. Тогава Мери отново обиколила с поглед острова, без пресум да й минава, че ще живее там до края на живота си, осигурявайки хиляди поводи за нахранване на чинките вампири. И казала на капитана, към когото вече не изпитвала никакво уважение. Твърдиш, че това е остров Рабида, така ли? Да, Рекал той. Обеден съм. Е, след всичко, което преживя, не ми е приятно да го кажа, но ти отново грешиш. Това трябва да е Санта Росалия. Откъде си толкова сигурна? Попитал той. А тя отговорила. Тази птичка току-що ми го съобщи. 25. На остров Манхатан, Боби Кинг, угасил осветлението в кабинета си, намиращ се най-горе в сградата на Крайслер, взел си довиждане с секретарката и тръгнал за дома той няма да се появи повече в нашия разказ. От тук нататък, нищо в неговите действия през последвалите усилни години, докато влезе през синия тунел в отвъдния свят, няма да повлияе ни най-малко на бъдещата човешка раса. В същия миг, когато Боби Кинг стигнал от дома си в Гуаякил, обратна черта, звезда Дзенджи Хирогучи излизал от стаята си в хотел Елдорадо, ядосан от своята бременна съпруга. Тя казала непростими неща за мотивите му при създаването на Гокуби, и Мандаракс, обратна черта звезда Дзенджи чакал асансьора, штракал с пръсти и дишането му било много повърхностно. Тогава в коридора се появило лицето, което той най-малко желаял да види, според обратна черта звезда Дзенджи, причината за всичките му беди, обратна черта звезда Андрю Макинтош. А, тук ли си бил? Рекал обратна черта звезда Макинтош. Тък му исках да ти кажа, че с телефоните става нещо. Щом ги оправят, ще ти съобщя хубави вести. Обратна черта звезда Дзенджи, чието гени съществуват и днес, бил толкова ядосан от караницата с жена си. А сега и от обратна черта звезда Макинтош, че не можел да говори. Затова набрал посланието си с бутоните на Мандаракс и показал на обратна черта звезда Макинтош думите върху малкия екран. В момента не желая да разговаряме. Много съм разстроен. Моля те, остави ме на мира, между другото също като Боби Кинг и обратна черта звезда Макинтош няма по-нататъчно влияние върху човешката раса. Ако 10 години по-късно дъщеря му се била съгласила да бъде изкуствено осеменена на Санта Росалия, работата можела да бъде съвсем друга. Смятам, че няма да сбъркам, ако кажа, че обратна черта звезда Макинтош с удоволствие би участвал в опитите на Мери Хепбърн с спермата на капитана. Ако Салини била по-решителна, всички днес щяха да имат същите прадеди, както обратна черта звезда Макинтуш. Суровите шотландски войни отблъснали нашествието на римските легиони преди толкова много години. Каква е изпусната възможност? Както казвал Мандаракс, това не можеше да стане небеосъществимо. Потъжни думи от написаните тук едва ли има. Джон Гринлиф Уитир, 1807-1892 С какво мога да ти помогна? попитал обратна черта звезда Макинтош. Готов съм на всичко, само кажи. Обратна черта звезда Зенджи, установил, че не е в състояние дори да поклати глава. Единственото, което можел да направи, било да стисне очи. В този миг пристигнал асансьорът и обратна черта звезда Зенджи имал чувството, че главата му ще се пръсне на парчета, защото и обратна черта звезда Макинтош влязал вътре в него. Виж какво, рекал обратна черта звезда Макинтош, докато слизали. Аз съм твой приятел. С мен можеш да споделиш всичко. Ако с нещо съм те притеснил, можеш да ми кажеш майната ти. И аз ще бъда първият, който ще се съгласи с тебе. Грешките не са ми чужди. И аз съм човек. Когато излезли в лаето, големият мозък на обратна черта, звезда Дзенджи му дал съвсем безполезен, дори инфантилен съвет, да се отърве от обратна черта звезда Макинтош, като изпревари в надбягване атлетичния американец. Затова той веднага излязал от хотела и хукнал към оградения с кордон район на Кае Диес де Агусто, съпровождан от обратна черта звезда Макинтош. Двамата прекосили аето и излезли на слънце толкова бързо, че нещастният обратна черта звезда Фон Клайст, изправен зад тезгяха в коктейл бара, не успял дори да ги предупреди и твърде късно извикал «Моля ви!» Моля ви, на ваше място не бих излизал навън. След което се втурнал подире им. Много събития, чийто отзвук щял да се чува и след милион години, се случили в малко пространство от планетата за твърде кратко време. Докато нещастният обратна черта звезда Фон Клайст тичал подир, обратна черта звезда Макинтош и обратна черта звезда Хирогучи, щастливият му брат си вземал душ в каютата, намираща се точно до мостика на Баия де Дарвин. Вършеното от него не било от особена важност за бъдещето на човечеството. Той просто оцелял, останал жив. Но неговият пръв помощник, Ернандо Круз, щял да предприеме действие, оказало радикално влияние. Круз бил вън на палубата за слънчеви бани и неволно вперил поглед в единствения плавателен съд, който се виждал колумбийският товарен кораб Сан-Матео отдавна закотвен в устието. Круз бил набит, плешив мъж, горе-долу на възрастта на капитана и бил направил с други кораби 50 курса до островите и обратно. Той също така ръководил екипажа, докарал Бая де Дарвин от Малмио. Ръководил и оборудването на кораба в Гуаякил, докато определеният за капитан Адолф фон Клайст обикалял щатите с рекламна цел. Крус бил натъпкал големия си мозък с съвършени познания за всяка част на кораба от мощните дизелови мотори в трюма до машинката за трошене на лед в бара на главния салон. Нещо повече, той знаел силата и слабостта на всеки член от екипажа, бил заслужил всеобщо уважение. Това бил истинският капитан, който всъщност щял да управлява кораба, докато Адолф фон Клайст, който сега се плискал и пеел под душа, щял да очарова пътниците на вечеря и след това да танцува поред с всички дами. Круз изобщо не проявявал интерес към онова, което виждал Сан Матео и големия сал от сплетени растения, насъбрали се около котвените въжета. Ръждясалото корабче че станало вече част от пейзажа, все едно, че било бездушна скала. Сега обаче Круз забелязал малък танкер, спрял до Сан Матео и зареждащ го с дизелово гориво така, както крава храни телето си. Горивото се източвало през гъвкав маркуч. За мотора на Сан Матео това било майчено мляко. Случило се така, че собствениците на Сан Матео получили голяма сума в щатски долари в замяна на колумбийски кокаин и внесли контрабанда парите в Еквадор, където закупили не само дизелово гориво, но и най-скъпоценната от всички стоки, храна горивото за човешките същества. Значи в известна степен все още имало международна търговия. Крус не се заел да гадае какви са подробностите около корупцията осигурила на Сан Матео гориво и храна, но той бил размишлявал върху корупцията като цяло изнаел. Човекът, притежаващ свободен капитал, независимо дали го заслужава или не, може да се снабди с всичко, което пожелае. Такъв бил капитанът под душа, за разлика от Крус, мъчително събираните цял живот спестявания на Крус, всичките в еквадорската валута Сукре се били превърнали в буклук той завидял на въодушевлението, изпитвано от моряците на Сан Матео, които сега ще ли да се прибират у дома. Откакто се събудил призори, Круз сериозно се замислил дали да не си отида у дома. Жена му била бременна, имал и 11 деца, живеели в хубава къща край летището, обаче всички се страхували. Несъмнено имали нужда от него, но до сега Круз не можел да си представи как е възможно да не изпълни дълга си и да напусне кораба по каквито и да е причини това му се струвало един вид самоубийство, заличаване на всичко, бъдещо възхищение относно личността и репутацията му. Сега обаче той решил независимо от всичко да напусне Бая де Дарвин. Потупал парапета на палубата и казал тихо на испански. Моите почитания, шведска принцесо, ще си спомням за тебе. Неговият случай много напомня за Хесус Ортис, който прекъснал телефонната връзка на Елдорадо до последния миг неговият голям мозък скрил от душата му своето заключение, че най-после е време за противообществени действия. Така Адолф фон Клайст трябвало изцяло да поеме управлението, макар че в мореплаването бил невежа и не правил разлика между дрейф и драйфане, не знаел нищо за Галапагоските острови, нито как функционира и се поддържа кораб с такива размери комбинацията между некомпетентността на капитана и решението на Ернандо Крус да се притече на помощ на собствената си плът и кръв на онова време, може да е изглеждала пошла комедия, но за сегашното човечество тя има неоценимо значение. Толкова за съждението какво се смята за комедия и какво за сериозна драма. Ако най-голямото пътешествие сред природата през 20 век беше протекло според предварителния план, Разделението на задълженията между капитана и първия му помощник щяло да е типично, както ставало в управлението на много организации. Преди милион години представителният ръководител се занимавал с светски глупости. Докато така нареченият заместник се натоварвал с отговорността да проучи същността на работата и фактическото положение. Обикновено и при най-добре управляваните държави на върха имало такава двойка, съществуваща в симбиоза. Когато си мисля за самоубийствените грешки, правени в по-стари времена от народите, осъзнавам, че онези общества са се опитвали да минат само с Адолф фон Клайст на върха, без Ернандо Крус. Твърде късно, оцелелите членове на такъв народ изпълзели от развалините на собствените си творения, схващали, че по време на агонията, която сами си докарали, на върха не е имало човек, който да е наясно със същността на работата и фактическото положение. 26. Щастливият представител на рода Фон Клайст, прародителят на всички, живеещи днес, бил висок и слаб, с нос като орлов клюн. Имал гъста къдрава коса, някога златиста, но сега бяла бил назначен за капитан на Бая де Дарвин с оговорката, че първият помощник капитан ще поеме цялата мисловна дейност. По същите причини и обратна черта, звезда Зигфрид станал управител на хотела. Чичовците от Кито искали знаменитостите и ценната собственост да бъдат наглеждани от близки роднини. Капитанът и брат му имали красиви къщи на хладните, забулени в мъглица хълмове край Кито, които повече нямало да видят. Те също така наследили значително богатство от убитата си майка и от дядовците и бабите си и по двете линии. И почти нищо не било в изгубилата стоиността си еквадорска валута. Почти всичките им вложения се намирали в Чейс Манхатан Банк в Нью Йорк, поради което били в щатски долари и японски йени. Докато танцувал под душа, капитанът не смятал, че има причини за безпокойство, колкото и зле да изглеждало положението в Гоякил. Каквото и да станело, Ернандо Круз щял да се справи. Големият мозък на капитана му предложил мисъл, която според фон Клайст нямало да е зле да подхвърли на Круз, след като се избърше. Щом имало изгледи за дезертьорство, Круз можел да припомни на моряците, че формално погледнато Бая де Дарвин е военен кораб, което означавало, че от избягалите ще се търси строга отговорност според военноморския правилник. Този закон не струвал пет пари но според него по документи корабът принадлежал към еквадорската флота. Самият капитан в ролята на адмирал бил приветствал при съединяването на кораба към военноморските сили още през лятото, с пристигането му от Малмио. Тогава палубите не били облицовани и тук таме по голия метал, били пробити дубки за монтиране на картечници, ракетни установки, торпеда и така нататък, необходими в случай на война. Тогава въоръженият кораб щял да участва в десанти и, както казал капитанът в предаването всяка вечер, на всеки сто войници ще ли да се падат по 10 бутилки дом Периньон и по едно биде. Докато бил под душа, на капитана му хрумнали и други мисли, но всички те били свързани с Ернандо Крус. Например, ако пътуването се отложило, което било почти сигурно, тогава Крус с още няколко моряци щял да откара кораба някъде в тресавищата – далече от грабителите. Нямало как Круз да измисли причина и капитанът да участва в това. Ако настъпила голяма суматоха и не можело да се намери сигурно място за кораба близо до града, Круз щял да го откара във военноморската база на Галапагоския остров Бълтра. И отново нямало да има причина за участието на капитана. Ако ли пък знаменитостите от Нью Йорк все пак пристигнали на следващата сутрин, колкото и да било невероятно това, щяло да е жизнено важно капитанът да ги приветства на борда и да им вдъхне кураж. Докато ги чакали, Крус щял да премести Бая де Дарвин по-далече от брега. Там, където бил закотвен колумбийският товарен кораб Сан Матео, щял да върне кораба на пристана, едва с идването на знаменитостите, за да се качат на борда, а после бързо да вдигне котва и да потегли далеч от опасностите към открития океан, след което, в зависимост от развитието на нещата, можел и да предприеме обещаното пътешествие. Най-вероятно обаче било Крус да откара кораба до някое по-сигурно от Гоякио пристанище, но не и в Перу, Чили или Колумбия, с други думи, никъде по западния бряг на Южна Америка. Жителите на тези държави били изпаднали в бедствено положение, точно както и еквадорците. Панама била добра възможност. При нужда Ернандо Круз щял да откара знаменитостите чак в Сан Диего. На кораба със сигурност храната и горивото били повече от достатъчно за толкова дълго плаване. По пътя знаменитостите можели да се свържат по телефона с приятелите и близките си и да ги уведомят, че независимо от лошите новини, идещи от всички краища на света, те както обикновено живеят в разкош. Единственият план при извънредно положение който капитанът не обмислил под душа, бил той да поеме управлението на кораба, като разчита само на помощта на Мери Хепбърн, да откара кораба до Санте Росалия и този остров да стане люлка на цялото човечество. Ето един добре известен на Мандарак с цитат: Дребната небрежност може да нанесе голяма вреда. Поради липса на гвозди, подковата паднала. Без подкова конят се съсипал, а без кон ездачът бил загубен. Бенджамин Франклин. 1706-1790. Да, обаче дребната небрежност много лесно може да стане причина и за добри новини. Поради липсата на Ернандо, Крус от Бая де Дарвин било спасено човечеството. Крус никога не би насочил кораба към Санта Русалия. В момента той се отдалечавал от пристанището в своя кадилак Елдорадо, чийто багажник бил натъпкан с деликатеси, предназначени за най-голямото пътешествие сред природата през 20 век. Още призори той бил откраднал тази храна за семейството си, дълго преди пристигането на армията и гладните тълпи. Автомобилът, купен от Крус благодарение на подкупи, които той осигурил от оборудването и хранителните запаси на Бая де Дарвин, имал същото име, както хотела същото име, както името на легендарния град с големи богатства и възможности, които испанските прадеди на Крус безуспешно търсили прадедите му изтезавали индианците, за да им кажат къде е Елдорадо. В днешно време не е възможно да си представиш, че някой изтезава някого. Как би могъл да хванеш някого, когато искаш да изтезаваш, след като имаш само плавници и уста? Сега, когато хората плуват толкова бързо и могат да остават под водата дълго време, как би могло да се организира нечие преследване? Човекът, когато смяташ да хванеш, не само че наглед, почти няма да се различава от останалите но би могъл да се скрие къде ли не, на каквато си иска дълбочина. Ернандо Круз изпълнил своя дълг към човечеството и перуанските военно-въздушни сили скоро ще ли да дадат своя принос, но не и преди 6 вечерта, след като обратна черта звезда Андрю Макинтош и обратна черта звезда Дзенджи Хирогучи загинали. В този миг държавата Перу щяла да обяви война на Еквадор. Перу била банкротирала 15 дни преди Еквадор – така че там гладът бил много по-напреднал. Пехотинците си отивали от дома, като си вземали и оръжието. Можело да се разчита само на малкия перуански въздушен флот и военната хунта задържала положението, като снабдявала екипажите с най-добрата храна, която можела да открие. Една от причините флотата да бъде бойна единица с такъв висок морал била, че снаряжението, купено на кредит и доставено преди банкрута, било извънредно модерно. Разполагали с 8 нови френски изтребители бомбардировачи и при това на всеки самолет имало разположена една американска ракета въздух-земя с японско компютърно управление, което е насочвало посредством радарни сигнали или чрез топлинна регулация от самолетния мотор в зависимост от нарежданията на пилота. От своя страна, пилотът получавал нареждания от земен компютър и от компютъра в кабината си. Бойната глава на всяка ракета се състояла от нов израелски експлозив, способен да нанесе една пета от пораженията на атомната бомба, хвърлена от Съединените щати върху майката на Хисако Хирогучи през Втората световна война. Официалната причина, изтъкната от перуанската хунта за войната, била, че Галапагоските острови по право принадлежат на Перу и Перу ще си ги възвърне. В днешно време никой не е достатъчно умен за да изработи оръжията, които са имали някога дори най-бедните народи. При това оръжията били използвани непрекъснато. През целия ми живот нямаше и един ден, в който някъде на планетата не бушуваха поне три войни, а законът за естествения подбор не се умяваше да се справи с новите технологии. Няма женски индивид, с изключение, може би на женския носорог, в състояние да роди малко, което да е устойчиво на огън, на бомби или на куршуми. Най-голямото постижение на закона за естествения подбор по мое време беше някой и друг индивид, който не се бои от нищо, макар да съществуваха толкова страшни неща. Познавах няколко души от този род в Виетнам, в степента, в която такива хора могат да се познават. Такъв човек беше и обратна черта, звезда Андрю Макинтош. 27. Салини Макинтош. Не повярвала, че баща е мъртъв, докато не се събрала с него в далечния край на синия тунел към отвъдния свят. До тогава била сигурна само, че той е излязъл от стаята й в Елдорадо и е разменил няколко думи с обратна черта звезда Дзенджи Хирогучи в коридора. После двамата слезли с асансьора. От този миг нататък тя не научила нищо повече и за двамата. Между другото, ще ви разкажа историята на нейната слепота. Салини имала ретинити с пигментоза заболяване, причинено от увреден ген, наследяван по майчина линия. И тя го наследила от майка си, която виждала отлично и била скрила от съпруга си вероятността да има такъв ген. Това е още една болест, позната на Мандаракс, тъй като е между най-важните от хилядата сериозни болести на Холмо Сапиенс. На Санта Росалия, когато Мери задала този въпрос на Мандаракс, той обявил случая на Салини за тежък, понеже била сляпа по рождение. При ретинити с пигменто за било по-обичайно засегнатите от болестта да виждат света ясно за дълъг период, понякога за цели 30 години, казал Мандаракс, синът на Гокуби. Мандаракс също така потвърдил онова, което самата Салини казала на Мери, че ако роди, вероятността бебето да е сляпо е 50%. А ако бебето е момиче, независимо дали е сляпо или не, ще има 50% вероятност и неговите деца да са слепи. Изумително е, че два относително редки наследствени дефекта, каквито са ретинити с пигментоза и хореята на Хантингтън, успели да причинят толкова тревоги на първите заселници в Санта Росалия, които били само 10 на брой. Вече споменах, че за щастие капитанът не се оказал преносител. Салини обаче положително щяла да бъде преносителка. Но въпреки това, смятам, че дори ако тя се беше размножила, Днешното човечество нямаше да страда от ретинити с пигментоза, благодарение на закона за естествения подбор, на акулите и на китовете убийци. А ето как нелепо загинали бащата на Салини и обратна черта, звезда Дзенджи Хирогучи, докато тя и кучето и казак слушали врявата, вдигана от толпата навън. Двамата били улучени от коршум в главата изотзад, така че изобщо не разбрали какво ги сполетява. А трябва да се признае, че застрелялият ги човек също има мъничък принос към последствията, които се усещат и след милион години. Нямам предвид това, че ги застрелял. Имам предвид, че войникът разбил задната врата на един разнебитен магазин за сувенири, който гледал към Елдорадо. Ако той не беше разбил магазина, положително сега човешката раса щеше да изтрита от лицето на земята. Говоря сериозно. Всеки, който е жив днес, трябва да благодари на Бога, че този войник е бил безумен. Казвал середник Хералдо Делгадо и бил дезертирал от своята част, като си взел аптечката, манерката войнишкия нож, автомата две гранати и няколко пълнителя с патрони. Бил едва 18 годишен, с параноидна шизофрения. Изобщо не е трябвало да му се дава оръжие. Неговият голям мозък му казвал какви ли не неща, които не били верни. Че е най-добрият танцор на света, и че е син на Франк Синатра, че уния, които му завиждат, дето танцуват толкова хубаво, се опитват да унищожат умствените му способности с малки радиоапарати и така нататък. Делгадо, изправен пред глада, както толкова много хора в Гоякил, смятал, че големият му проблем са враговете с малки радиоапарати. И когато разбил задната врата на магазина, който явно бил приключил курса, за него това не бил магазин за сувенири. За него това било седалището на еквадорския балет, фулклор и ко, и войникът щял да получи възможност да докаже, че е най-големият танцор на света. И в днешно време има хора с халюцинации, реагиращи бурно на всякакви неща, които всъщност не са се случили. Това може да е наследство от канкабоните, но сега такива хора няма как да разполагат с оръжие. И от тях лесно се бяга с плуване. А дори да намерят граната, картечница, нож – или каквото и да е от някогашните оръжия, как биха могли да го използват с плавниците и устите си. В Коу когато бях малък, веднъж моята майка ме заведе на цирк в Олбани, макар че не бяхме заможни и татко не одобряваше цирковете. Имаше дресирани тюлени и морски лъвове, които можеха да крепят топки върху носовете си, да надуват тръби, да пляскат перки по даден знак и така нататък. Но те никога не биха могли да заредят и насочат картечница, да дръпнат предпазителя на граната и да я хвърлят с някаква точност на определено разстояние. А сега ще разкажа за това как човек като Делгадо попаднал в армията. Той изглеждал нормално и се държал нормално, когато разговарял с набиращия войници офицер, точно както беше с мен, когато се записах в американската морска пехота. А Делгадо поступил в армията предното лято, горе-долу по времето, когато умрял Рой за краткосрочна служба, специално свързана с най-голямото пътешествие сред природата през 20 век. Той трябвало да участва в лъскавата почет на Рота, която да марширува пред госпожа Онасис и останалите. Ще ли да бъдат с автомати и каски, но естествено без истински амуниции. А Делгадо марширувал отлично, чудесно лъскал месинговите копчета и обувките си. Скоро обаче Еквадор се разтърсил от економическата криза. И на войниците раздали истински патрони. Делгадо е мъчителен пример за бърза еволюция, но така беше с всеки войник. Когато изкарах новобранския лагер на морската пехота, пратиха ме във Виетнам и ми връчиха истински патрони. Аз почти по нищо не приличах на безпомощното животно, което бях в цивилния живот. И извърших още по-лоши неща отколкото дългадо. И така, магазинът, който делгадо разбил, се намирал в блок с заключени административни помещения, гледащ към Елдорадо. Войниците опънали бодлива тел около хотела, оставили и магазините в обкръжението. Затова, когато Делгадо разбил задната врата на един от тях, а после отключил предната врата, леко е открехнал и надникнал навън, той вече бил направил проби в бариерата, през който можел да мине някой друг. Тази дупка в оградения район била приносът на Делгадо към бъдещето на човечеството, понеже в скоро време през нея ще ли да минат много важни хора, за да стигнат до хотела. Когато Делгадо надникнал през процепа на вратата, той видял двама от враговете си. Единият размахвал малко радио, което можело да стопи мозъка на Делгадо, поне така си мислел той. Но това не било радио, това бил Мандаракс. А двамата предполагаеми врагове били обратна черта звезда Зенджи Хирогучи и обратна черта, звезда Андрю Макинтош. Те крачели забързано от сам барикадата, както подобавало, понеже били гости на хотела. Обратна черта, звезда Хирогучи, все още се задъхвал от гняв, а обратна черта, звезда Макинтош му се подигравал, че гледа толкова сериозно на живота. Минали точно покрай магазина, където се спотайвал Делгадо. Тогава Делгадо излязал на прага и ги застрелял с убеждението, че върши това при самозащита. Така че вече няма причина да слагам звездички пред имената на Дзенджи, Хирогучи и Андрю Макинтош. Правя го само, за да напомня на читателите, че те са двамата от шестимата гости в Елдорадо, които ще умрат преди зале слънце. Те вече са мъртви, а слънцето залязло над един свят, където преди милион години хората вярвали, че оцеляват само приспособените видове. Оцелелият дългадо отново се скрил в магазина и тръгнал към задната врата, където очаквал да открие още врагове, които да надживее. Но отвън имало само шест тъмнокожи просячета до едно момиченца. Когато страшният полудял войник изкочил сред децата с готово да се е смърт оръжие, те били твърде гладни и примирени със смърта, за да побегнат. Вместо това зяпнали, започнали да въртят очи потупвали коремчетата и сочили към гърлата си, за да покажат колко са гладни. По това време децата в целия свят, а не само в задните улички на Еквадор, се държали така. Тогава Делгадо просто продължил да върви. Никой не го хванал, не го наказал, нито го настанил в болница. Той бил един от многото войници в града, така че никой не се вгледал в лицето му, заслонено от стоманената каска, което и без друго не се различавало от останалите лица. И понеже бил оцелял, на следващия ден Делгадо изнасилил една жена и така станал баща на едно от последните десетина милиона деца, които се родили на южноамериканския континент. Звезда, звезда, звезда. След като Делгадо се махнал, шесте момиченца влезли в магазина и го претършували за храна или за нещо, което да разменят за храна. Те били сирачета от Екваториалните гори в планините далече, далече на изток. Родителите им измрели от инсектицидите, разпръснати с самолет. А един пилот докарал момиченцата в Гуаякил, където те станали деца на улицата. Те били в общи линии индианчета, но имали и негърски прадеди, африкански роби, които избягали преди много време в екваториалните гори. Децата били от племето Канкабоно. Те ще ли да достигнат полова зрялост на Санта Росалия, където, заедно с Хисако Хирогучи, да станат майките на цялото съвременно човечество. Преди обаче да стигнат до Санта росалия те трябвало да стигнат до хотела. И ако редник Хералдо Делгадо не бил направил пробив през магазина, войниците и барикадите положително ще ли да попречат на децата? 28. На Санта Русалия тези деца станали шесте Еви за Адам, за капитан фон Клайст, а в Гоякио попаднали единствено благодарение на младия еквадорски пилот Едуардо Хименес. В деня, когато погребали Рой Хепбърн предишното лято, като пилотирал своя хидроплан, който можел да поеме четирима пътници, Хименес прелетял над екваториалната гора, близо до изворите на река Типотини, която вместо да тече към Пасифика се вливала в Атлантика. Току-що бил оставил един френски антрополог и екипировката му близо до границата с Перу, по течението на реката където французинът възнамерявал да търси загадъчните канкабони. Следващото кацане на Хименес щяло да бъде в Гуаякил, отстоящ на 500 км зад високите зъбери на две планински вериги. От Гуаякил трябвало да вземе двама аржентински милионери и да ги закара до площадката за кацане на остров Бълтра, където те ще ли да наемат корабче и екипаж за спортен риболов в открито море. При това нямало да се задоволят с каквато и да е риба. Надявали се да уловят на въдицата си големи бели акули, същите морски твари, които 31 години по-късно ще ли да глътнат Мери Хепбърн, капитан Фон Клайст и Мандаракс. Звезда, звезда, звезда! От въздуха Хименес забелязал следните букви, изписани с стъпки върху тинестия речен бряг. SOS, той кацнал в реката, след което хидропланът прегазил като патица до сушата. Бил посрещнат от католически свещеник, от 80 годишния ирландец отец Бърнард Фицджералд, който живеел сред племето Канка Боно от половин век. С него имало шест момиченца, последните Канка Боно. Буквите били изписани от свещеника и децата. Между другото, отец Фицджералд имал общи корени с Джон Ф. Кенеди, първия съпруг на госпожа Онасис и 35-я президент на САЩ. Ако отецът се беше събрал с индианка, но това разбира се не станало. Днес всички можеха да претендират, че имат ирландска синя кръв, макар че днес всъщност никой не претендира за нищо. Само след деветина месеца живот хората забравят дори кои са майките им. Когато цялото племе било обгазено, момичетата се намирали при отец Фицджералд, за да пеят в хор някои от жертвите още не били умрели и старият свещеник щял да остане при тях. Той обаче искал Хименес да отведе децата някъде, където да се погрижат за тях. Така че само за 5 часа момиченцата прелетели от каменната ера в електронната ера, от сладководните блата на джунглата до въсолените мочурища на Гоякил. Те говорили само езика на канкабоните, който можел да бъде разбран само от няколкото умиращи техни роднини в джунглата, а също и Както се оказало, от един гаден бял човек в Гоякил. Хименес бил от Кито и нямал жилище в Гоякил, където да подслони децата. Той самият бил настанен в хотел Елдорадо. В същата стая, по-късно заета от Салини Макинтуш и нейното куче. По съвет на полицията, пилотът отвел момичетата в сиропиталището Редом с катедралата в центъра на града, където монахините с радост приели да се грижат за децата. Все още е имало много храна достатъчна за всички. После Хименес се прибрал в хотела и разказал тази история на бармана, който бил Хесус Ортис, същия човек, по-късно прекъснал връзката на хотела със света. Хименес е един от авиаторите, които имат голямо значение за бъдещето на човечеството. Другият бил американецът Пол У. Тибец. Тибец хвърлил атомната бомба върху майката на Хисако Хирогучи през Втората световна война ако Тибетс не беше хвърлил бомбата, може би хората и без друго щяха да станат космати. Но това несъмнено е станало по-бързо благодарение на него. Сиропиталището се заело да търси човек, владеещ Канка Бонски, за да бъде преводач. Появил се един възрастен пияница и крадец на дребно, чистокръвен бял, който за голяма изненада всъщност се падал дядо на най-светлокожото момиченце. Като млад, той се скитал из екваториалните гори в търсене на скъпоценни изкопаеми и живял три години сред канкабоните. Тък му той приветствал идването на отец Фицджералд в племето, когато свещеникът пристигнал от Ирландия. Мъжът се казвал Доминго Кезеда и бил от прекрасно семейство. Баща му оглавявал философския факултет в главния университет на Кито. Ако изпитваха такава нужда, днешните хора можеха да претендират, че са потомци на няколко поколения. Испански интелектуалци. В Колхолс, когато бях малък и не можех да се похваля, че направлявам с нещо живота на малкото ни семейство. Моята майка ми каза, че в жилите ми тече кръвта на френски благородници. Според нея, да не беше великата френска революция, аз щях да живея в замък сред обширно имение. Това по нейна линия. Според майка ми в известен смисъл, аз бях роднина и на Картер Браксгън един от хората, сложили подписа си под Декларацията за независимост. Тя каза, че заради кръвта, течаща в жилите ми, аз трябва да ходя с гордо вдигната глава. Това ми се стори много хубаво. Затова обезпокоих баща си, седнал пред пишещата машина и го попитах какви са прадедите ми по негова линия. Тогава не знаех значението на думата сперма, така че изминаха няколко години, докато проумея отговора му. Мило момче, каза ми той, ти си потомък на много поколения решителни и изобретателни микроскопични попови лъжички, всяка от които е излизала победител, старият кезеда, миризлив като бойно поле, казал на момичетата, че трябва да се доверяват само на него, с което те лесно се съгласили, след като той се явявал дядо на едно от децата и бил единственият човек, който можел да разговаря с тях. Нямало как да не вярват на всяка негова дума. Не разполагали с възможност да проявяват скептицизъм, понеже новата обстановка напълно се различавала от екваториалната гора. Децата знаели много истини, които били готови да отстояват, гордо и упорито. Но сред тях нямало никоя, която да се приложи към видяното в Гоякил, освен една класическото фаталистично вярване в градската среда от преди милион години. Роднините никога не ти напакостяват. Ала всъщност Кезеда искал да ги изложи на ужасни опасности, като крътци и просяци, и веднага, щом му дойде времето, като проститутки. Щял да направи това, за да отоли жаждата на големия си мозък за самоуважение и алкохол. Така най-после щял да стане богат и важен човек. Той водел момичетата на разходки из града и монахините смятали, че им показва парка, катедралата, музеите и така нататък. А Кезеда всъщност ги учил, защо трябва да мразят туристите, как да ги откриват и мамят, и къде е най-вероятно туристите да си държат парите? Забавлявали се с играта да забелязват полицаите, преди те да ги забележат и запомнили подходящи места в центъра за укриване на откраднатото, в случай че някой враг се опита да ги хване. Първата седмица в града всичко това било на шега, но след това, дядко Доминго Кезеда и момичетата изчезнали и за монахините, и за полицията старият подъл, прародител на цялото човечество, завел момичетата в една празна барака на пристанището. Барака, принадлежаща на единия от двата по давнашни екскурзионни кораби, на които Бая де Дарвин щял да съперничи. Бараката била празна, понеже туризмът западнал до там, че въпросният стар кораб не се е използвал. Момичетата поне били заедно. И в първите години на Санта Росалия, докато Мери Хепбърн не ги дарила с бебета, ето за какво били най-благодарни те че поне са заедно, говорят народния си език, имат своите религиозни вярвания, шеги, песни и така нататък. А ето какво оставили момичетата на децата си от Санта Росалия, когато едно по едно влизали през синия тунел в отвъдния свят. Оставили им техата да са заедно, канкабонския език, религията. Шегите и песните на канкабоните. В тези лоши дни някога в Гуаякил Старият кезеда предложил миризливото си тяло с опит на цел, така че колкото и малки да били момичетата, да се научат на основните сръчности и умения, необходими на всяка проститутка. Няма съмнение, момичетата имали нужда от избавление много преди економическата криза. А в рамката на единствения прашен прозорец на бараката, използвана за това отвратително училище, се виждала кърмата на закотвения отвън Бая де Дарвин. Момичетата изобщо не подозирали, че скоро красивият бял кораб ще се превърне в техния ноев ковчег. Звезда, звезда, звезда! Накрая момичетата избягали от стареца. Заживели по улиците, като продължавали да просят и да крадат. Но по причини, които не им били ясни, ставало все по-трудно и по-трудно да намират туристи, докато се стигнало до там, че сякаш никъде нямало храна децата вече били наистина гладни, затова се приближавали до всеки срещнат с зейнали усти, въртели очи и сочили малките си гърла, за да покажат колко отдавна не са яли. Късно един следобед, вниманието им привлякла врявата на тълпата, обкръжила Елдорадо. Видели, че задната врата на един магазин е разбита и оттам излиза Хералдо Делгадо, току-що застрелял Андрю Макинтуш и Дзенджи Хиругучи. Тогава децата влезли в магазина и излезли през предната врата. Така попаднали в оградения с войнишки кордон район и нямало кой да им попречи да влязат в Елдорадо, където потърсили пощада от Джеймс Уейт, седнал в коктейл бара. 29. Междувременно Мери Хепбърн се самоубива в стаята си, легнала на кревата с полиетиленовата опаковка от роклята в стил Джаки върху главата. Пликът вече бил замъглен от нейното дишане и Мери започнала да халюцинира, че е голяма земна костенурка, обърната възнак в горещия и влажен трюм на едновремешен кораб. Размахвала безпомощно лапи във въздуха, точно както би правила една земна костенурка, обърната по гръб. Както тя била разказвала често на учениците си, корабите, прекосяващи Пасифика, обикновено спирали на Галапагоските острови и хващали Беззащитните костенурки, които обърнати по гръб, месеци наред оставали живи без храна и вода. Костенурките били бавни, кротки, огромни и в изобилие. Моряците ги ловели без страх, че могат да бъдат отраскани или охапани. После ги завличали до големите корабни лодки, чакащи край брега, използвайки собствените безполезни доспехи на животните като шини. Складирали ги в тъмното, обърнати по гръб, и преставали да се занимават с тях докато не дойдело време да ги изядат. За моряците красотата на костенурките се криела във факта, че са прясно месо, което нито трябва да се замразява, нито да бъде веднага изяждано. Всяка учебна година Филиам Мери можела да преброи няколко ученици, възмутени, че човешките същества са проявили такава жестокост към доверчивите твари. Това и давало възможност да каже, че дълго преди да се появи животното човек, природните закони се били отнесли грубо с тези костенурки. Някога те били милиони тромаво се движели по всяко късче суша с умерен климат, казвала тя. По-късно обаче някои дребни животни се превърнали в гризачи. Те лесно откривали и изяждали костенурчите яйца. Изяждали ги до последното яйце. Така че много бързо с костенурките било свършено, освен сонези, останали на малкото острови, където нямало гризачи цяло пророчество е, че Мери се схващала като земна костенурка, докато се задушавала, защото онова, което някога се случило с костенурките, започнало да се случва и с много представители на човечеството. Някакво ново създание, невидимо за невъоръжено око, изяждало всичките яйца на човешките яйчници, започвайки от годишния панаир на книгата във Франкфурт, Германия. Жените на панаира усещали, че леко покачват температура, която минавала след ден-два, и понякога се съпровождала от смущение в зрението. След което те ставали точно като мери Хепбърн. Вече не може ли да имат деца, не открили начин да се преборят с тази болест. И фактически тя се разпространила навсякъде. Историята, как силните земни костенурки били почти изтребени от дребните гризачи, е още една история за Давид и Голият. Но има и друга такава история. Мери стигнала толкова близо до смъртта, че видяла синия тунел към отвъдния свят. В същия миг тя възруптала срещу големия си мозък, който е бил докарал толкова далеко. Махнала овития около главата и плик и вместо да умре, слязла в лоето, където заварила Джеймс Уейт да храни с фъстъци, маслини, череши и лук, взети от бара, шесте момичета от племето Канка Бона. Тази картина на недодяла на благотворителност щяла да остане запечатана в нейното съзнание до края на живота й. Мери щяла да повярва за винаги, че Уейт е благородно, състрадателно и любещо човешко същество. И понеже по-късно той умрял от инфаркт, не се случило нищо, което да промени високото им мнение за този отвратителен човек. Отгоре на всичко Уейт бил и убиец. Ето какво убийство извършил. Когато бил хомосексуална проститутка на остров Манхатан, един разплут плутократ в някакъв бар го попитал дали знае, че етикетът с цената все още стои прикачен към подгава на красивата му нова синя велурена риза. В жилите на мъжа течала кралска кръв. Това бил Ричард, принц на Харватско и Славония, пряк потомък на английския крал Джеймс I Римско, на немския император Фридрих III Римско, австрийския император Франц Йосиф и на френския крал Луи XV Римско. Той държал магазин за антики в северната част на авеню Мадисън и не бил хомосексуалист. Искал младият Уейт да го души с широкия копринен колан от халата му, а когато остава съвсем малко да умре, да разхлаби колана. Принц Ричард имал жена и две деца, които заминали на ски в Швейцария, а жена му била достатъчно млада и все още имала оволация, така че младият Уейт може би е попречил да се роди още един преносител на тези благородни гени. Има и още нещо. Ако принц Ричард не бил убит, той и жена му може ли да бъдат поканени от Боби Кинг да участват в най-голямото пътешествие сред природата на 20 век. Вдовицата на принц Ричард станала преуспяващ дизайнер на вратовръзки и се нарекла принцеса Шарлот, макар че била от прост происход, дъщеря на майстор на покриви от Статън Айланд и не заслужавала такава титла или използването на фамилен герб. Въпреки това на всяка вратовръзка имало герб. Покойният Андрю Макинтош притежавал няколко връзки на принцеса Шарлот. Уейт проснал възнак тялото на затластелия, останал без врат, благородник на леглото с Балдахин, което според принца принадлежало на Елеонор от палатинат Нюбург, майката на унгарския крал Йосиф I Римско. Уейд го вързал за четирите дебели стълба на балдахина с предварително приготвени нейлонови въжета. Те били скрити в тайно чекмедже под драперията в долната част на леглото. Чекмеджето било старо и едно време Елеонор от палатинат Нюбург пазела в него любовните си тайни. Вържи ме много здраво, за да не мога да се измъкна, казал принц Ричард на младия Уейт. Но гледай да не прекъснеш кръвообращението. Не искам да получавам гангрена. Големият му мозък го карал да върши това, поне веднъж месечно през последните три години, наемал непознати, които да го вържат и да го душат известно време. Ама че система за оцеляване, Ричард, принц на Харватско и на Славония, може би пред присъстващите призраци на своите прадеди, дал указание на младия Джеймс Уейт да го души до мига, когато загуби съзнание. После Уейт, който му се представил като Джими, трябвало да брои бавно до 20, както следва, 1001 1002. И така нататък. Може би пред погледите на крал Джеймс, император Фридрих, император Франц Йосиф и крал Луи Принцът, един от няколкото претенденти за югославския престол, предупредил Джими да не докосва нито тялото, нито облеклото му, освен колана около шията. Той щял да изпита оргазъм, но Джими не трябвало да ускорява това събитие с устата или ръцете си. Не съм хомосексуалист, казал принцът на Джими. И те наех е като камериер, а не като проститутка. Може би ще ти е трудно да го повярваш, Джими, продължил той. Ако водиш такъв живот, какъвто аз смятам, че водиш, но за мен това е възвишено преживяване, затова нека си остане възвишено. С други думи, няма да ти дам 100 долара бъкшиш. Ясно ли е? Аз съм необикновен човек. Той не казал на Уейт, но неговият мозък му предлагал забележителен филм, докато бил в безсъзнание. Виждал се единият край на огъваща се синя тръба, с диаметър около 5 метра, през която можел да мине камион, осветена отвътре като фуния на торнадо, но не бучала като торнадо. Вместо това от далечния край, който бил на около 50 метра, се чувала неземна музика, като от стъклена хармоника. В зависимост от това как се завъртала тръбата, принц Ричард мярвал и отвора в далечния край златна точица и намек за зеленина. Това разбира се бил тунелът за отвъдния свят. Уейт сложил малка гумена топка в устата на вероятния освободител на Йогославия, както му било наредено, и запушил устата с предварително приготвено парче и копласт, залепено за единия стълб. После одушил принца, като прекъснал притока на кръв към големия му мозък и притока на въздух към дробовете му. Вместо бавно да брои до 20, след като принцът изгубил съзнание, преживее оргазма си, и види извиващата се тръба. Уейт бавно броил до 300. Това продължило 5 минути. Случилото се не било нещо, което Уейт специално искал. Идеята била на големия му мозък. Ако го изправили на съд за убийство, за непредомишлено убийство или за каквото и да е според названието, с което властите биха нарекли това престъпление, Уейт вероятно щял да твърди, че в момента бил загубил разсъдъка си. Би заявил, че за миг големият му мозък, Просто не е работил правилно. Преди милион години не е имало човек, който да не е знаел какво означава това. Оправданията за проблеми с мозъка били главната тема на тогавашните разговори. Прощавай, извини ме, надявам се, че не те ударих. Не мога да повярвам, че аз съм го направил. Толкова бързо стана, че нямах време да мисля. Застрахован съм за такива случаи. Ще мога ли някога да си го простя? Не предполагах, че е зареден и така нататък и така нататък. По с гербове копринени чершафи на принца имало капчици и големи капки сперма, пълна с кралски попови лъжички, надпреварващи се за някъде. Младият Уейт излязал от тройния апартамент на Сътън Плейс. Нищо не бил откраднал, не оставил и отпечатъци. Портиерът, който го видял да влиза и да излиза, не успял да опише подробно външността му на полицията. Казал само, че е бял, млад и строен, облечен с синя велурена риза, от която още виси етикетът с цената. И в милионите кралски попови лъжички върху копринен чаршав, които се движат без цел, имало нещо пророческо. По отношение на човешката сперма, целият свят, с изключение на Галапагоските острови, щял да стане като този копринен чаршав. Смея ли да добавя? И то тък му на време. 30. Сега ще сложа звездичка пред името обратна черта звезда Джеймс Уейт посочвайки, че подир обратна черта, звезда Зигфрид фон Клайст ще дойде и неговия ред. Обратна черта звезда Зигфрид ще влезе в тунела пръв, след около час и половина, а обратна черта звезда Уейт ще умре след около 14 часа, като първо се ожени за Мери Хебърн на палубата за слънчеви бани на Бая де Дарвин, когато корабът е вече далеко в морето. Както казвал Мандаракс, преди толкова много години. Добре е всичко, свършващо добре, Джон Хейот, 1497-1850. Това със сигурност се отнася до живота на обратна черта звезда Джеймс Уейт. Той дошъл на този свят като дете на дявола, така смятали. И пораженията се проявили почти незабавно. Сега обаче, много близко до края, той с радостно изумление хранил момиченцата от племето Канка Боно. Те изпитвали голяма благодарност, и да им помогне се оказало много лесно, понеже в бара било пълно с всякакви закуски, гарнитури и подправки. Възможността да направи благодеяние до сега не се била представила на обратна черта звезда Уейт, но ето че сега това страшно му харесало. За тези деца обратна черта звезда Уейт въплащавал самия живот. После се появила вдовицата Хепбърн, а той цял следобед се надявал на това и нямало нужда да спечелва доверието й. Веднага и допаднал, както хране от децата, и тя му казала, понеже предишната вечер била видяла много гладни деца по пътя от международното летище Гуаякио е до хотела. Много хубаво, много хубаво. Тогава решила, и никой не можел да я разобеди, че този човек е видял децата отвън и ги е прибрал, за да ги нахрани. «Защо не мога да бъда като вас?» продължила Мери. Стоях си горе в стаята, без да правя нещо, обзета от съжаление към себе си а трябваше да съм тук и като вас да споделям с клетите деца каквато храна имаме. Много ме е срам, но напоследък мозъкът ми просто не е наред. Понякога изпитвам желанието да го убия. Тя заговорила децата на английски език, който те никога нямало да научат. Попитала ги вкусно ли е къде са родителите им и тям подобни. Момиченцата никога не научили английски, защото от самото начало на Санта Росалия Канка Бонският бил езикът на мнозинството. След век и половина това, щял да стане езикът на мнозинството от човечеството. Цели 42 години след това, канка бонският остава единственият език на хората. Нямало неотложна нужда Мери да търси за децата по-подходяща храна. Диетата от фастъци и портокали от големите запаси на бара била идеална. Децата изплювали всичко, което не им понасяло черешите, зелените маслини и малките лукчета. Може ли да се хранят без чужда помощ? Така че Мери и обратна черта звезда Уейт разполагали с време да гледат, да приказват и да се опознаят. Обратна черта звезда Уейт казал, че според него хората са поставени на Земята, за да си помагат. И той за това хранил децата. Казал също, че децата са бъдещето на света и следователно най-голямото природно богатство на планетата. После добавил Позволете ми да ви се представя аз съм Уилард Флеминг от Мус Джо, съскачелан. Мери също казала коя е и с какво се занимава. Бивша учителка и вдовица. Той споделил колко се възхищава от учителите, колко голямо значение са имали те за него на млади години. Ако не бяха учителите ми в гимназията, казал той, никога нямаше да завърша Масачузетския технологичен институт. Сигурно изобщо нямаше да завърша дори колеж и щях да си остана автомонтьор като баща си. А какво стана от вас, Попитала тя. Нула, пресечена на четири, след като съпругата ми умря от рак, рекал той. О, моите съболезнования! възкликнала Мери. Е, вие нямате никаква вина. Така е, съгласила се тя. А преди това бях инженер и се занимавах с вятърни мелници, продължил той. Хрумна ми безумната идея, че тази екологично чиста енергия си стои неизползвана. Това изглежда ли ви безумно? Идеята ви е прекрасна, казал Мери ние с съпруга ми често я обсъждахме. Компаниите, произвеждащи топлина и електрическа енергия, ме мразеха. Петролните магнати, въгледобивните магнати и тръстът за атомна енергия също ме мразеха. Не се и съмнявам, вече могат да не се притесняват, продължил той. След смъртта на жена ми сложих точка и от тогава скитам по света. Дори не зная какво търся. Много се съмнявам, че мога да намеря нещо, което си струва. В едно само съм сигурен. Никога вече няма да обикна. Толкова много можете да дадете на света, възкликнала Мери. Ако някога отново обикна, подхвърлил той. Това няма да е някоя от глупавичките, хубавички, пухкави женички, по които си падат мъжете сега. Вижда ми се непоносимо. И аз така мисля, съгласила се тя. Доста съм разглезен. Сигурно сте го заслужавали. И сега се питам, каква полза от парите? Обеден съм, че вашият съпруг е бил съпруг на място, както и моята съпруга. Съпругът ми наистина беше добър човек, казала Мери. Беше направо чудесен, значи и вие сигурно си задавате същия въпрос. Каква полза от парите, щом човек е сам? Да речем, вие имате милион долари. Божичко, нищо подобно нямам. Добре, тогава имате сто хиляди. Това повече се доближава до истината. Съгласила се тя но сега тези пари са буклук, нали? Може ли с тях да се купи щастие? Е, все пак може да се осигурят определени удобства, рекла Мери. Сигурно имате хубава къща. Подхвърлил обратна черта звезда Уейт. Не е лоша, казала Мери. Сигурно имате и кола, или дори две-три коли, казал той. Колата е една, рекла тя. Ловя се на бас, че е Мерцедес. Не, джипе. И положително имате ценни книжа Както имам и аз. Компанията на Рой имаше програма за закупуване на акции. Разбира се, програма за осигуровка, програма за пенсиониране, както и всички останали мечти на средната класа за спокоен живот. И двамата работехме, обяснила Мери. И двамата имахме принос. Не би се събрал с жена, която не работи, казал обратна черта, звезда Уейт. Жена ми работеше за телефонната компания. След като почина, сумата, която се изплаща при смърт на служител, се оказа доста голяма. Но от това само ми се доплака. Парите просто ми напомняха колко празен е станал животът ми. Както и малката и котия с бижута, пръстените и колиетата, които съм ми подарявал в течение на години, а нямаме деца, които да ги наследят. И ние нямахме деца, казала Мери. Струва ми се, че между нас има много общо, заключил той. Е, на кого ще оставите сега бижутата си? А. Няма много бижута, рекла Мери. Сигурно единственото ценно нещо е перлената огърлица, която ми завеща майката на Рой. На закопчалката има диаманти. Толкова рядко си слагам бижута, че се сетих за огърлицата чак сега, като ме попитахте. Надявам се, че сте я застраховали. Казал обратна черта звезда Уейт. 31. Само колко са приказвали хората едно време. По цял ден безпирно дрънкали. Някои дори говорели на сън. Баща ми често бълнуваше, особено след като майка ни напусна. Аз спях на дивана и посред нощ, когато в къщата нямаше други хора, чувах как той приказва ли приказва в спалнята. Млъкваше за малко, след което дрънканиците продължаваха. После, когато бях в морската пехота или по-късно в Швеция, някой все ме будеше, за да престана да говоря на сън. Не си спомням какво съм казал. Карах да ми го повторят и винаги се изненадвах какво може да са били повечето от тези празни приказки, денем и нощем, освен излъчването на безполезни, никому не нужни сигнали от нашите абсурдно големи и енергични мозъци. Невъзможно било да млъкнат. Независимо дали им се давала храна за размисъл или не, те функционирали непрекъснато. И само колко шум вдигали, божичко, винаги вдигали такъв шум. Когато още бях жив, все още имаше портативни радиоапарати и касетофони, които някои младежи от американските градове непрекъснато носеха със себе си и ги пускаха толкова силно, че можеха да заглушат и грамотевична буря. Наричаха ги гето-детонатори. Преди милион години не беше достатъчно, че вече имахме гето-детонатори в главите си. Дори след толкова много време, все още ме изпълва гняв. Че природните закони са позволили еволюцията на нещо такова объркващо, неуместно и разрушително, каквото са големите мозъци от преди милион години. Ако те поне съхраняваха истината, щях да се съглася, че не е съвсем безсмислено човек да има мозък. Но мозъците непрекъснато лъжали. Помислете си само как обратна черта звезда Джеймс Уейт лъжал Мери Хепбърн. В този миг в бара се върнал Зигфрид фон Клайст, след като видял как били застрелени Дзенджи Хирогучи и Андрю Макинтош. Ако неговият мозък бил детектор на истината, той е щял да съобщи на Мери и обратна черта звезда Уейт информацията, която са имали право да знаят, и която щяла да им бъде от голяма полза, в случай, че искат да оцелеят. Че обратна черта звезда Зигфрид е в първата фаза на умствения срив, че двама от гостите на хотела току-що са били застреляни, че тълпите отвън няма да се спрат дълго, че хотелът е изгубил връзка с външния свят и така нататък. Но не, привидно обратна черта, звезда Зигфрид запази спокойствие. Не желая останалите четирима гости да изпаднат в паника. Вследствие на това, те изобщо не узнали какво се е случило с Дзенджи, Хирогучи и Андрю Макинтош. Като си помисля, че всъщност не чули и новините, които се получили след около половин час, че Перу обявява война на Еквадор, не ги чул и капитанът. Когато перуанските ракети улучили цели в района на Гуаякил, пътниците ще ли да повярват на капитана, а той им казал онова, в което големият му мозък искрено вярвал, макар че не изпитвал необходимост да казва истината, че върху района се е изсипал метеоритен дъжд и ако се случило някой на Санта, Росалия да прояви любопитство, защо прадедите им са отишли там. А този вид любопитство едва-едва се прокраднало след 3000 години. Ето каква история чувал, че от материка ги прогонил метеоритен дъжд. Както казвал Мандаракс, щастлив е народът, който няма история. Чезаре Бонесана, Маркезеди Бекария, 1738-1794. Затова с напълно спокоен глас Обратна черта звезда Зигфрид, братът на капитана, помолил обратна черта звезда Уейт да се качи горе и да помоли Салини Макинтош и Хисако Хирогучи да слязат, като им помогне с багажа. «Внимавайте да не ги изплашите», предупредил го той. «Кажете им, че всичко е наред. Просто за по-сигурно ще ви закарам на летището». Между другото, международното летище Гуаякил било първата цел, поразена от перуанска ракета. И обратна черта звезда Зигфрид подал Мандаракс на обратна черта звезда Уейт, за да разговаря с Хисако. Той бил взел падналия до тялото на хирогучи компютър. И двете тела били прибрани в разбития магазин за сувенири. Обратна черта звезда Зигфрид собственоръчно ги покрил с сувенирни ковертюри, върху които имало образа на Чарлз Дарвин, чийто портрет висял и в бара. И така обратна черта звезда Зигфрид фон Клайст грижливо настанил Мери Хепбърн, Хисако Хирогучи, обратна черта звезда Джеймс Уейт, Салини Макинтош и обратна черта звезда Казак във весело нашарения автобус, паркиран пред хотела. Автобусът бил предназначен да откара до летището музикантите и танцорите, които да приветстват знаменитостите от Нью Йорк. С групата тръгнали и шесте момичета Канка Боно. А аз сложих звездичка пред името на кучето, понеже то скоро ще бъде убито и изядено от децата. Времената не били кучешки. Салини искала да знае къде е баща и Ахисако, къде е съпруга ти. Обратна черта звезда Зигфрид казал, че те вече са заминали за летището. Планът му бил да качи гостите на някой самолет, независимо дали полетът е търговски, чартерен или военен, за да ги спаси от опасностите в Еквадор. Истината за Андрю Макинтуш и Дзенджи Хирогучи щяла да е последното, което те ще чуят преди отлитането. А тогава сигурно ще ли да го понесат, Независимо, че може ли да полудеят от скръп. За да залъже Мери, той се съгласил да вземат и шесте момиченца. Езикът им оставал неразбираем дори с помощта на мандаракс. На 20 думи компютърът сякаш успявал да определи една, като свързана с езика кечуа, лингва франка на инкската империя. Сегис-тогис на мандаракс се струвал че чува и нещо като арабски, лингва франка на търговията с роби от Африка преди толкова много години. Ето една идея на големите мозъци, за която не съм чувал напоследък. Човешкото робство. Можеш ли да държиш някого по тиго, ако имаш само плавници и уста? 32. Тъкмо когато групата се настанила удобно в автобуса пред хотел Елдорадо, по няколко транзистора в тълпата чули съобщението, че най-голямото пътешествие сред природата през 20 век се отменя. За тълпата, както и за войниците, които просто били цивилни в униформа, това означавало, че храната в хотела принадлежи на всички. Запомнете какво ще ви кажа аз, който се навъртам по земята от милион години. Като се вникне в същността, всеки път основният въпрос е храната. Както казвал Мандаракс, на първо място месото, а след него моралът. Бертолд Брехт, 1898-1956 Тълпата се втурнала към хотела и мигновено заляла автобуса, макар че и той, и хората в него не представлявали интерес за гладните метежници. Те обаче започнали да удрят по автобуса и да крещят, тързани от мисълта, че хотелът вече е обран и за тях не е останала храна. Положително хората в автобуса много са се изплашили. Тълпата можела да го прекатури или да го подпали. Ако го замерили с камъни, стъклата ще ли да се превърнат в шрапнели? Може ли да оцелеят само легналите на пода между седалките? Тогава Хисако Хирогучи за пръв път проявила близост с Салини, като я е насочила с ръце и тихо прошепнала на японски, че Салини трябва да коленичи на пода с наведена глава. После Хисако коленичила до Салини и обратна черта звезда Казак и я прегърнала през раменете. С каква нежност ще ли да се грижат една за друга Хисако и Салини през следващите години? Какво красиво и мило дете ще ли да отгледат? Колко им се възхищавах! Такива работи! а обратна черта звезда Джеймс Уейт отново се представил като защитник на децата. Закрил със собственото си тяло ужасените момиченца от племето Канка Боно, легнали на пода. Той възнамерявал по възможност да спаси само себе си, но Мери Хепбърн уловила ръцете му и го дръпнала. Така че двамата образували жива защитна стена. Ако полетели парчета стъкло, ще ли да се забият в тях, а не в децата? Както казвал Мандаракс, няма по-голяма любов от любовта на човека, готов да жертва своя живот за приятелите си. Свети Йоан. 4В. на е 30г. Минало известно време, преди в сърцето на обратна черта, звезда Уейд да се появи мъждене други думи, преди фибрите да започнат да трептят от само себе си, така че кръвта му да не циркулира правилно. Това отново имало връзка с неговата наследственост. Самия той нямало как да го знае, но и баща му и майка му, които били също баща и дъщеря, починали от инфаркт малко след като навършили 40 години. Човечеството е имало късмет, че обратна черта, звезда Уейт не живял достатъчно дълго, та да, да вземе участие в брачните игри на Санта Русалия. От друга страна, може би нямаше да е от голямо значение, ако днешните хора бяха наследили бомбата с закъснител, която е била сърцето му, понеже всъщност никой не доживява до времето за избухване на бомбата. Днес всеки на възрастта на обратна черта, звезда Уейт би бил смятан за матусъл. Междувременно долу край пристанището друга тълпа, друг мъждеещ орган от социалната система на Еквадор, отмъквала от Бая де Дарвин не само храната, но и телевизорите, телефоните, локатора, сонара, радиоапаратите, кружките, компасите, туалетната хартия, килимите, сапуна, тенджерите и тиганите, навигационните карти, дюшеците, извън бордовите мотори, надуваемите лодки и така нататък, и така нататък. Тези оцелели хора се опитали да откраднат дори макарата за вдигане и спускане на котвите, но успели само безвъзвратно да я повредят. Добре, че оставили спасителните лодки, но задигнали и от тях хранителните запаси, приготвени за критични обстоятелства а капитан фон Клайст, с опасност за живота му, бил прогонен по бельо до наблюдателната площадка на главната мачта. Тълпата край Елдорадо преминала през автобуса като приливна вълна и го оставила, така да се каже, на сухо. Автобусът можел да тръгне за където си иска. Но около почти не останали хора, освен няколкото тела на пострадали и убити в тъпканицата тогава обратна черта, звезда Зигфрид фон Клайст, геройски потиснал гърчовете и без да обръща внимание на халюцинациите, симптоматични за Хънтингтоновата хорея, заел шофьорското място. Сметнал, че е най-добре десетината пътници да останат, където били, на пода, та да, да не се виждат отвън и да намират отеха в топлината от телата си. Запалил мотора и разбрал, че резервуарът е пълен. Включил климатичната инсталация. Съобщил на английски единствения общ език с някой от пътниците, че след минута две вътре ще стане прохладно, обещание, което можел да изпълни. Навън се здрачавало, затова той запалил малките фарове. Звезда, звезда, звезда. Горе-долу по същото време държавата Перу обявила война на Еквадор. Два перуански бомбардировача навлезли в еквадорска територия. Единият с ракета, настроена на локаторните сигнали, идещи от международното летище Гуаякил, а другият с ракета, настроена на локаторните сигнали, идещи от военноморската база на Галапагоския остров Бълтра, приютил един учебен платноход, шест кораба на бреговата охрана, два презокеански влекача, патрулна подводница, сух док и намиращ се на сухов док разрушител. От корабите на еквадорската флота, разрушителят бил най-големият, с едно изключение – корабът Баяде Дарвин. Както казвал Мандаракс, това бяха най-славните, но и най-позорните дни, време на мъдрост, но и време на глупост, епоха на вяра и епоха на неверие, период на светлина и период на мрак, пролет на надеждата и зима на отчаянието. Всичко беше пред нас и пред нас нямаше нищо. Всички бяхме се запътили право към небесата и същевременно вървяхме точно в противоположната посока. Чарлз Дикенс, 1812-1870, 33. Понякога си представям какво ли щеше да стане с човечеството, ако първите заселници на Санта Росалия бяха пътниците от първоначалния списък и екипажа на най-голямото пътешествие сред природата през 20 век. Естествено, капитан Фон Клайст. Хисако Хирогучи, Салини Макинтуш и Мери Хепбърн, но вместо момиченцата от племето Канкабоно. Моряците, офицерите, Жаклино Насис, доктор Хенри Кисинджер, Рудолф Нореев, Мик Джагър, Палома Пикасо, Уолтер Кронкайт, Боби Кинг, Робер Пепин, Най, големият майстор-готвач във Франция и разбира се Андрю Макинтош, Дзенджи Хирогучи и така нататък. Островът, макар и трудно, можел да поеме изброените хора. Предполагам, че е щяло да има борби и пререкания а дори и убийства при намаляването на запасите от храна и вода. Допускам, че някои от хората ще ли да си въобразят, че природата или нещо друго би се зарадвала, ако те излязат победители. Но що се отнася до еволюцията, оцеляването им не би струвало и пукната пара, след като нямало да се размножат, а повечето жени от списъка били излезли от детеродна възраст и не си струвало да стават обект на борба. Всъщност, през първите 13 години на остров Санта Росалия, преди Акико да навлезе в пубертета, единствените способни да раждат жени били Сляпата Салини и Хисако Хирогучи, вече дала живот на дете, цялото покрито с козина и още три жени, които били нормални. Вероятно всичките, дори против волята им, ще ли да бъдат оплодени от победителите. В крайна сметка обаче, според мен, Нямало да бъде от особено значение, кои мъже извършват оплождането: Мик Джагър, доктор Хенри Кисинджер, капитанът или стюардът. Човечеството пък щяло да стане горе-долу такова, каквото е сега. В крайна сметка, ще ли да оцелеят не най-кръвожадните борци, а най-способните риболовци? Такъв е механизмът, действащ на островите. Имало живи мейнски омари, които се разминали на косъм от това да се провери издръжливостта им за оцеляване в Галапагоския архипелаг. Преди да бъде ограбен Бая де Дарвин, в трюма му, в басейни с морска вода и достъп на въздух, имало 200 омара. Водите около Санта Росалия ще ли да бъдат достатъчно студени за тях, но вероятно и твърде дълбоки. Все пак за омарите може да се каже следното. Те приличали на човешките същества по това, че ако им се наложило, ставали всеядни когато остарял и достигнал преклон на възраст, капитан фон Клайст се сетил за тези умари. Колкото повече остарявал, толкова по-ясно си спомнял за минали събития. И веднъж след вечеря той се заел да забавлява Акико, косматата дъщеря на Хисако Хирогучи, с научно-фантастична измислица, чието встъпление било, че менските умари стигнали до островите, че изминали милион години, както и сега, и омарите станали господстващ вид на планетата, построили градове, театри, болници, обществен транспорт и така нататък. В разказа му имало омари, които свират на цигулка, откриват извършителите на убийства, занимават се с микрохирургия, членуват в читателски клубове и така нататък. Полуката от историята била, че омарите постъпили точно както хората, оплескали всичко. А до един желаяли да си бъдат обикновени омари, особено след като вече нямало човешки същества, които искат да ги сварят живи. Това било единственото, от което омарите най-първо се оплаквали, че ги варят живи. А сега, понеже вече не искали да ги варят живи, трябвало да създават симфонични оркестри и така нататък. Носителят на главната идея в разказа на капитана бил нископлатеният втори свирач на френски рок от Омърбургския симфоничен оркестър – чиято съпруга току-що му била отнета от един професионален хокеист. Когато капитанът съчинил тази история, той нямал представа, че навсякъде другаде човечеството е на ръба на изчезването, че останалите форми на живот срещали все по-малко и по-малко съпротива, ако били с тенденция да станат господстващи. Капитанът, както и останалите от Санта Русалия, никога нямало да научат за това. Пък и аз имам предвид. Само господството на големи форми на живот над други големи форми на живот. Истината е, че организмите, удържащи победа над планетата, винаги са били микроскопични. При всички срещи на Давидите с голиатите, нима е имало случай да е побеждавал някой голият. Следователно, на равнището, отнасящо се до големите твари, чиято борба се виждала, умарите несъмнено са били незначителни претенденти да се превърнат в сложните конструктивни и деструктивни организми, каквито били хората. Ако вместо за умарите капитанът обаче беше разказал гадна приказка за октоподите, тя е можела да не прозвучи толкова нелепо. И тогава, както и сега, тези лепкави създания имали високо развити мозъци, чиято основна функция била да контролират гъвкавите им пипала. Може да се каже, че тяхното положение не се различавало много от положението на хората, които трябвало да контролират ръцете си. Допускам, че мозъците на октоподите можели да карат пипалата и себе си, да вършат и други неща, освен да ловят риба. Но до сега не съм срещал октопод, пък и нито една друга твар, която да не е напълно доволна, ако през целия си живот на Земята е просто събирач на храна и да не бяга от експериментите с неограничена алчност и амбиция, провеждани от човечеството. Колкото до това, че човешките същества могат да се върнат назад към употребата на сечива, построяването на къщи, свирането на музикални инструменти и така нататък, сега те ще трябва да го вършат с муцуните си. Ръцете им са се превърнали в плавници, в които срасналите кости са почти неподвижни. Всеки плавник, има пет закърнели чуканчета, които служат само за украса и привличат противоположния пол през размножителния период. Това всъщност са върховете на видоизменените пръсти. Нещо повече. Онези части от човешките мозъци, които са контролирали ръцете, вече просто не съществуват и по тези причини човешките черепи са с удължена форма. Колкото по-аеродинамична е формата на черепа, толкова по-способен е риболовецът. Щом като хората сега могат да плуват бързо и надалече не по-зле от косматите тюлени, какво ли им пречи да се върнат на материка, откъдето са дошли прадедите им? Отговорът е нищо не им пречи. Много са се опитвали или ще се опитват да го сторят през периоди с недостиг на риба или свръхнаселение. Но бактерията, която яде човешките яйца, винаги си стои на материка и ги очаква. Толкова по въпроса за проучвателната дейност. И още нещо след като тук цари такъв покой, кой би желал да живее на материка? Всеки остров, с полюшващите се кокосови палми, широките бели плажове и кристалните сини лагуни, се е превърнал в идеално място за отглеждане на деца. Сега всички хора са простодушни и спокойни. И то само защото еволюцията им е отнела ръцете. Както казвал Мандаракс, аз ще се трудя със старание, ще върша работа от все сърце, защото дяволът намира занимание. За незаетите ръце. Айзак Уотс 1674-1748-34. Преди милион години имало един перуански пилот, млад подполковник, чийто изтребител-бомбардировач се плъзгал от мъгливо петно към мъгливо петно и силно разредената материя в самия край на планетната атмосфера. Казвал се Гиер Мореес и оставал жив на такава височина, защото в специалния костюм. И шлема му имало изкуствена атмосфера. Някога хората са правили чудеса, осъществявайки невъзможните мечти. Веднъж подполковник Реес водил незавършил спор с един колега пилот, дали има нещо по-приятно от половия акт. Сега той поддържал радиовръзка със същия свой другар, който му съобщил от перуанската база, че Перу е във война с Еквадор. Подполковник Реес вече бил активизирал мозъка на огромното самозадвижващо се оръжие прикрепено под аероплана. Това била първата глътка въздух за оръжието и то мигом лудо се влюбило в кръглия диск на локатора върху контролната кула на международното летище Гоякил, основател на военна мишена, тъй като там Еквадор държал 10 от бойните си самолети. Този изумителен локаторен любовник под самолета приличал на големите земни костенурки от Галапагоските острови в следния смисъл – всичките необходими му хранителни запаси се намирали под външната обвивка. Реес получил съобщение, че може да изстреля оръжието. И той го изстрелял. Приятелят му от земята го попитал как се чувстват след като е пуснал на свобода такова нещо. Той му отговорил, че най-после е намерил нещо по-приятно от половия акт. Чувствата на младия подполковник в този миг на освобождаване трябва да са били трансцендентални и с цяло продукт на неговия голям мозък, понеже когато ракетата потеглила, за да материализира любовта си, самолетът не се разтърсил, не се отклонил от курса, не се вдигнал нагоре, нито се гмурнал надолу. Той продължавал невъзмутимо полета си, защото автоматичният пилот такси компенсирал внезапната промяна в теглото на самолета и аеродинамиката. Колкото до последствията от изстрелването, видими за Рейес, ракетата била на твърде голяма височина, за да оставя следа, и изхвърлените газове били чисти, затова Реес просто видял една пръчка, бързо превръщаща се в точка, после в петънце и накрая в нищо. Ракетата изчезнала така бързо, сякаш никога не е съществувала. Толкова край. Единственият отпечатък от това събитие в стратосферата бил в големия мозък на Реес и никъде другаде. Пилотът се чувствал щастлив, смирен, поразен и умаломощен. Реес не бил толкова луд, та да си мисли, че извършеното от него е аналогично направеното от мъжа по време на полов акт. Моментът на изстрелването, както и подробните указания към освободената ракета, били решени от компютъра, над който Реес нямал власт, след като го е включил и който не се нуждаел от съветите му. Пък и подполковникът не бил кой знае колко наясно с действието на механизма. Такива знания били за специалистите. И във войната, както и в любовта, Рейс бил безстрашен и щастлив авантюрист с късмет. А всъщност изстрелването на ракетата напълно съвпадало с поведението на мъжкия индивид при съвокуплението. Ето какво се очаквало от подполковника. Да достави мигновено необходимото. Така че отговорността за пръчката превърнала се в точка, после в петънце и накрая в нищо, вече не била носена от него. От сега нататък целият акт бил грижа на получателя. Рей е свършил своето и сега сладко сиял, доволен и горд. Започнах да се боя, че разказът ми е едностранчив, понеже няколко наистина луди герои в него могат да създадат впечатлението, че преди милион години всички хора са били луди. Не е било така. Повтарям, не е било така. По това време почти всички хора са били нормални и в този смисъл. Аз с радост мога да похваля Реес, че не се е различавал от тях. Повтарям, големият проблем не е бил лудостта. Просто мозъците на хората са били прекалено големи и лъжливи, за да функционират правилно. Не е било възможно едно единствено човешко същество да претендира, че тази ракета, която щела да изпълни перфектно задачата си, ще дължи славата си на него. Това било общо постижение на всички, обединили големите си мозъци в работа по проблема как да се улови. И концентрира дифузното насилие, на което е способна природата, за да го пускат в сравнително малки опаковки върху своите врагове. Самият аз имах известен дълбоко личен опит с подобни осъществени мечти в Виетнам, а именно с минохвъргачки, гранати и артилерия. Без помощта на човечеството, природата никога не би могла да бъде нарочно деструктивна върху толкова малки пространства. Вече разказах как застрелях една жена, защото хвърли граната. Мога да разкажа още много истории по нито един взрив, който видях или чух във Виетнам, не може да се сравни с случилото се, когато перуанската ракета насочила върха на носа си. Унази част от тялото си. Най-богато снабдена с оголени нерви окончания. Към еквадорския радиолокатор. В днешно време никой не се интересува от скулптура. Кой би могъл да държи лето или оксижен с плавници или с уста? Ако обаче на острова имаше паметник в чест на ключово явление от миналото, ето една хубава идея за него. Мигът на съвокуплението между ракетата и радиолокатора точно преди взрива. А в базалтовата основа би могло да бъдат изсечени следните думи, изразяващи чувствата на всички, имащи дял в замисъла производството и изстрелването на тази ракета на всички, за които силните експлозиви са били клон от развлекателната индустрия. Това е. Искрено желан завършек Уилям Шекспир. 1564 1616. 35. 20 минути преди ракетата да награди с френската си целувка радарния диск, капитан Адолф фон Клайст решил, че вече го заплашва опасност и може да слезе от наблюдателницата на Бая Де Дарвин. Корабът бил като оглозган и имал по-малко удобства и навигационни уреди, дори от Бигъл корабът на нейно кралско величество, храбрият дървен брик, който започнал около светското си плаване на 27 декември 1831 година. На Бигъл поне имало компас и секстант, така че мореплавателите получавали сравнително точна представа за местоположението на кораба в часовниковия механизъм на Вселената, понеже можели да се ориентират по звездите. Нещо повече, на Бигъл разполагали с газени фенери, и свещи за нощите, с хамаци за моряците, и с дюшеци и възглавници за командния състав. А всеки, който имал намерение да преспи на Баия де Дарвин, сега трябвало да отпусне изнорена глава върху голия метал или да направи онова, което правила Хисако Хирогучи, когато вече не можела да държи очите си отворени. Хисако сядала върху капака на клозетната чиния в туалетната недалече от главния салон и облягала глава на ръцете си, скръстени върху умивалника оприличих тълпата около хотела на приливна вълна, пречупила гребен край автобуса и безвъзвратно отминала. Бих казал, че тълпата на пристанището повече наподобявала торнадо. Сега този кръвожаден вихър се придвижвал в здрача навътре в сушата и се хранял от себе си, понеже съставляващите го също се превръщали в предмет на грабежи, понесли омари, вино, електронни уреди, завеси, закачалки, цигари, столове, Навити на рулоки, лими, кърпи, ковертюри и така нататък. Капитанът се смъкнал от наблюдателницата. Въжените стъпенки ожулили голите му нежни ходила. Доколкото можел да съди, той разполагал и с кораба, и с цялото пристанище. Най-напред отишъл в каютата си, понеже бил само по долни гащи. Надявал се, че грабителите са му оставили някоя и друга дреха. Когато обаче штракнал ключа за осветлението, не последвало нищо, защото всички кружки били задигнати. Но ток имало, понеже корабът все още разполагал с запасите си от акумулатори в машинното отделение. Работата била там, че кръците най-напред откраднали кружките от помещението, вместо първо да отнесат акумулаторите, генераторите и пусковите устройства. Така че в известен смисъл те неволно направили голямо добро на човечеството. Благодарение на тях корабът щял да плава. Без уреди за навигация – той щял да бъде сляп като Салини Макинтош, а сега продължавал да е най-бързият кораб в тази част на света. При нужда можел да пори водите с пределна скорост в продължение на 20 дни, без да се зарежда с гориво, стига всичко в тъмното като фрок машинно отделение да бъде наред. Но се оказало, че само след 5 дни плаване, нещо в тъмното като фрок машинно отделение напълно се объркало. Несъмнено капитанът не замислял плаване, докато пипнешком търсил из каютата дрехи за да прикрие голотата си. Не намерил обаче дори нос на кърпа или някакъв парцал. Така той за пръв път усетил вкуса на текстилния дефицит, и в момента това му причинявало само леко неудобство, но през 30-те години живот, които му предстояли, щял да усеща остро тази липса. Просто вече нямало да има парче плат, с което да предпазва кожата си от слънчевите изгаряния денем и от хлада нощем. След време и той, и другите първи заселници щели да завиждат много на Акико, дъщерята на Хисако, заради козината й. Всички, освен Акико, и по-късно косматите и деца, през деня си слагали раздърпани наметки и шапки, стъкмени от пера, пришити с рибешки черва. Както казвал Мандаракс в съвсем обратен смисъл, човекът е двуного без пера. Платон 427-347 Пере на Е докато тършувал из каютата си, капитанът не се тревожил. Душът капел и той затегнал крана. Поне това можел да направи. Ни най-малко не се вълнувал. Както вече казах, храносмилателната му система още имала какво да преработва. Но по-важно за душевното му спокойствие било, че никой не разчитал за нищо на него. Почти всички грабители на кораба имали безброй крайно нуждаещи се роднини, които вече започвали да въртят очи, да потупат кореми и да сочат гърла като момиченцата канкабоно. Капитанът още не бил изгубил знаменитото си чувство за хумор и имал по-голяма възможност от всякога да му се наслаждава. Налагало ли се да се преструва заради някого, че животът е нещо сериозно? На кораба не били останали дори плъхове. Всъщност на Бая де Дарвин поначало нямало плъхове. Още едно щастливо стечение на обстоятелствата за човечеството. Ако заедно с първите заселници на Санта Русалия бяха дошли и плъхове, след около 6 месеца за хората не би имало никаква храна. А после, подир това, след като плъховете успеели да изядат каквито хора са останали и да се изядат взаимно, и те ще ли да умрат. Както казвал Мандаракс, големи плъхове се появиха. Котараците изядоха и с псетата се сбиха, децата в люлките започнаха да хапят. И сиренето от килерите унищожиха. Успяха супата от тенджерите да излапат, а и на буретата с риба не простиха. На господата в шапките гнезда си свиха, компаниите дамски също провалиха и заглушиха тяхното дърдорене. С безкраен низ диези и бемоли, когато църкът си извисиха, Робърт Браунинг 1812-1889. Като действали в тъмното, умните пръсти на капитана открили върху казанчето на туалетната нещо, което се оказало половин бутилка коняк. Това била последната бутилка с каквото и да е питие на борда и съдържанието й било последното вещество от носа до кърмата и от марса до кила, което можело да участва в човешкия метаболизъм. Естествено, казвайки това, аз изключвам възможността за людоедство. Оставям настрани факта, че самият капитан бил напълно ядивен. И тъкмо, когато пръстите на капитана здраво стиснали гърлото на бутилката в тъмното. Нещо голямо и силно повелително блъснало отвън Бая Де Дарвин. Също така се чули мъжки гласове от палубата с лодките, която била по-долу. Работата била там, че екипажът на влекача доставил гориво и храна на колумбийския товарен кораб, Сан Матео. Сега се готвил да вземе на боксир двете спасителни лодки на Бая Де Дарвин. Били откачили въжетата от носа. И влекачът се насочвал към устието, за да изтегли пуснатите на вода от дясната страна на кораба лодки. Така че в момента Бая де Дарвин бил бракосъчетан с южноамериканския материк, само посредством едно въже, хвърлено от кърмата. На езика на поезията бялото, нейлоново въже от кърмата представлявало пъпната връв на цялото съвременно човечество. Звезда, звезда, звезда! Може да се каже, че капитанът на Бая де Дарвин е бил мой събрат призрак хората откраднали лодките, изобщо не подозирали, че на борда е останала жива душа. Отново сам, като не броим мене, капитанът пристъпил към пиенето. Нима вече нещо имало значение, влекачът с послушно следващите го лодки изчезнал нагоре по реката. Сан Матео, грейнал като коледно дравче свъртящ се на мостика радиолокатор, изчезнал надолу по реката, и капитанът почувствал, че има право да крещи каквото си иска от мостика, без да привлича нежелано внимание. Опрял ръце на кормилото, той извикал в огряната от звезди вечер, човек зад борда. Имал предвид себе си. Без да очаква нещо да се случи, той натиснал бутона, включващ мотора за маневри. От недрата на кораба се изтръгнало заглушеното, дълбоко еротично ръмжене на големия дизелов двигател, който бил в отлично здраве капитанът натиснал втория бутон и дарил с живот едноличния близнак на първия двигател. Тези послушни и търпеливи роби били родени в Калъмбас, щата Индиана, недалече от Университета на Индиана, където Мери Хепбърн получила научната степен магистър по зоология. Светът е малък. Фактът, че моторите работели, за капитана просто бил още една от причините, поради които щял да се напие до пошторяване и оглупяване с коняка. Той изключил моторите и добре направил. Ако ги беше оставил наистина да загреят, температурната аномалия можела да привлече електронното внимание на някой перуански изтребител-бомбардировач, летящ в стратосферата. Във Виетнам ние имахме толкова чувствителни уреди, засичащи температурата, че с тях нощем можеше да се открива присъствието на хора или поне на някакви едри бозайници, защото телата им винаги са малко по-топли, отколкото околната среда. Веднъж станах причина за преграден артилерийски огън върху един бивол. Обикновено засичахме хора, които се промъкваха и се опитваха да ни убият. Ама че живот! С каква радост бих захвърлил всичките си оръжия и бих станал рибар. Това си мислял и капитанът горе на мостика. Ама че живот! И така нататък. Всичко изглеждало много смешно, само че на него не му било до смях. Мислил си, че най-после животът го е взел на мушка, установил е, че много-много не го бива и сега си разчиства сметките с него. Колко жестоко се лъжал, излязъл на горната палуба, която се намирала до мостика и кай от компанията, стъпвайки бос по голия метал. Сега, когато от горната палуба били махнали тапицировката, дубките пробити за монтиране на уръдия, ясно се виждали дори на лунната светлина. Аз лично заварих четири шева на горната палуба. Повечето работа, която свърших горе, и то най-добрата ми работа, беше дълбоко в трюма. Капитанът погледнал звездите и неговият голям мозък му казал, че родната планета е маловажно петънце сред космическия прах, че и той самият е микроскопична гадинка върху това петънце, така че едва ли нещо може да бъде от по-малко значение, отколкото по-нататъчната му съдба. Ето как обикновено използвали своя свръхкапацитет големите мозъци. Дрънкали, врели, не кипели. И с каква цел? В днешно време няма да откриете някой с такива мисли. Тогава капитанът видял падаща звезда, метеорит, изгарящ в края на атмосферата. Там, където подполковник Рейес с космическия си скафандър, току-що получил съобщението, че Перу е във война с Еквадор. Падащата звезда отново настроила големия мозък на капитана да се удивлява колко неподготвени са хората за падането на метеорити върху земната повърхност. След не последвал страхотният взрив на летището, когато ракетата и радиолокаторът потеглили на сватбено пътешествие. Звезда, звезда, звезда! Хотелският автобус, целият изрисуван с синеноги рибояди, морски игуани, пингвини, безкрили корморани и така нататък. В този миг. Бил спрял пред една болница. Обратна черта звезда Зигфрид, братът на капитана, тък му се готвел да влезе, за да потърси медицинска помощ за обратна черта звезда Джеймс Уейт, който бил изгубил съзнание. Сърдечната криза на обратна черта звезда Уейт наложила това отклонение по пътя за летището, което несъмнено спасило живота на всички в автобуса. Огромният мехур от взривната вълна бил с плътността на тухлена преграда. На хората в автобуса се сторило, че болницата е вдигната във въздуха. Всички стъкла били избити навътре, но не се щупили. Оказало се, че противостоят на удар. Не се превърнали в шрапнели. Наместо това Мери, Хисако, Салини, обратна черта звезда Казак, клетият обратна черта звезда Уейт, момиченцата от племето Канка Боно и братът на капитана били засипани с нещо, което им се видяло като бели царевични зърна. Това се случило и на Бая де Дарвин. Прозорците били избити и белите царевични зърна покрили всичко. Болницата, грейнала от светлина само преди миг, потънала в мрак, както угаснал и целият град. А отвътре се чували викове за помощ. Слава Богу, моторът на автобуса работел и фаровете осветявали тясна пътечка напред през отломъците. Така че обратна черта, звезда Зигфрид, който с всеки изминал миг, все повече се парализирал, успял да потегли. Каква помощ можел да окаже той или който и да е друг от автобуса на оцелелите, ако имало такива, в засегнатата от взрива болница? А логиката на лабиринта от отломъци насочила пъплещия автобус да се отдалечи от центъра на експлозията от летището и да тръгне към пристанището. Пътят през мочурището в края на града към дълбоководните пристани всъщност не бил засегнат, понеже взривната вълна нямала какво да събаря по него.